Каждый вечер мы в собрании благодарим Евгения за правильный. Май вечера славься не приглашался в день священства, скрыл, знаем, видимо, не та великая на день священства. Все живота не слышал, до смерти, но там започва дни и животы существа не другие. Там и мрак. Ние те молим, Господи, за брат Панчо, за сестеря му, за сътрудника, за родините му, утешение се знае наистина голяма знакова този млад човек, който се е много живот, се самоубил се, нищо не може да направи. Ние те молим, Господи, да ги усещиш, да ги освободиш, да остане мир в душите им. Господи, молим се да благослови всички наши брати и сестри, за които се молим и които са в тежко състояние, болни от коронавирус, болни от тумори, от раци. Благодарим ти за подобрението на Страфонин, на Димитър, на майка и Пенка, на Мария, на Атанас и на другите, за които се обадиха да се молим. Молим те за всички наши брати и сестри, които са болни от рак, от тумори, молим те и за техното изцеление, Себедушка и Церия съвършено, Вили Стоянова, очисти и премахни всяка рак, от лица Панкраса, Мария от Елимбери, Церия от Панкраса, другата Мария в Ямбулско, в Кокорево, и Церия, Господи, съвършено, за да се слави името ти в живота на тия хора. Молим те за Славка, майката, Господи, на Калинка. Молим те, Господи, подари им живота и цели тялото и спаси душата им. Достигнахме и слава да бъдем името ти. Благодарим те за подобрението на Калинка, но те молим за пълното и целение. Амин. Молим за съвършено и целение в колената. Господи на Гергана, благодарим ти за изцелението на Ваня. Молим ти за пълно изцеление, освобождение на Димчо. Молим ти за освобождението на Ели и изцелението й. Молим ти за изцелението на Владо. Молим ти за съвършено изцеление и освобождение от всяка проблем на Норчето. На другите наши брати и сестри, които са се обадили да се молим за тях, те са много. Ти ги знаеш по-отделно. Моля те, благослови ги там, където са по болничите легла и цели ги, укрепи здравето, силите им, възстанови ги, особено те молим за брат Мирослав в Германия. Да, Господи. И цели го и придай му вяра, укрепи вяра. Амин. Също те молим, Господи, и за Крум в Германия, който е оперирал от рак. Възстанови го и цели го, Господи, и прослави се в живота му. Помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, бъди с нас, души святи, и пълвай ни със силата си. Ето ти каза на своите ученици Исусе, стойте в Йерусалим, да се облечете в сила отгоре. И ние те молим и тази сила, с която облече апостолите, облече ни на облечени със силата на Святия Дух, да отсичаме, да отличаме всяка атака на лукавия, на лукавите сили и да имаме сила да свидетелстваме за Тебе и да отбиваме нападенията на противника. Молим Ти за домовете на християните, молим Ти за всички наши брати и сестри, молим Ти и за Панталей и цели гръбнашия мостов. Амин. Молим Те и за всички други брати и сестри, които са отеснени. Господи, насърчи ги, укрепи ги, помилвай ги и да настане мир и радост в душите и благослови това наше събрание. Макар и малко да сме, ние вярваме, че Ти си посред нас, защото Си ни обещал. Алилуя. Ето двама и трима събрани в Моето име, аз съм там посред тях. И затова вярваме, че Ти си тук, сега посред нас. Слава да бъде. Слава Ти. Амин. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Те, Свята Тройце. Амин. Амин.
563 za 5 trgnic, aleluja, amin. Što vrt je pred tebe svirna gla, za pejna gore trgni, Isusa mu stane najsvetla sveta, i kada svetne neba tri, za pejna trgni,
Jak je vidí Stojanova, dobré li je? Ani dobré, dobré. Podobré. Podobré, hranice. Mi hranice se gaj prvi soli prijema nešto za stomak. To, a vi je? Kak ste? Na Radostinke tamo četo u pravnici se? Da. Učilište. A mi je prv prosvali Boga za učilište tu, da. A ve, karat go takije psiholozi ili kakvi su tamo, karat go da lže dete. Da. Veka ne mogu da lžu me. Ne, priznaj si ti. Ti si priznaj. Priznaj, ako ne go je napravilo. I da, tako ima njakva manipulacija. Ovo. Možda. Studena je. Ne, studena je. Ne, ovo je specijalno. Еми колко сме толкова? Ние ще си продължим. Много хора са се оплашили от горещината, сигурно. На хора да покряваме. Но... Ние вървиме напред, стигнахме до... Четвърта глава. Посланието... На Тимотей. Първото послание на Светия апостол Павла до Тимотея. Четвърта глава. А Духът ясно говори, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата, като се предават на мамливи духови бесовски учения, чрез лицемерието на ония, които говорят лъжа и имат жигота на съвет, които забраняват да се встъпва в брак и съветват въздържане от ястие, що Бог е създал, да ги едат с благодарност верните и ония, които са познали истина. Защото всяко творение Божие е добро и нищо не е за отвърнене, щом се приема благодарение. Понеже се осветява чрез Слово Божие и с молитва. Като съветваш на това братята, ще бъдеш добър служител на Исуса Христа. Хранен с думите на вярата и на доброто учение, което си последвал. От скверни и бабешки басни отбягвай и се упражнявай в благочестие, защото телесното упражнение за малко е полезно, а благочестието е полезно за всичко, понеже съдържа обещания за сегашния и за бъдещия живот. Тия думи са верни и достойни за всяко възприемане. Затова се и трудим и укор и търпим, защото се уповахме на живия Бог, който е спасител на всички човеци, а най-вече на верните. Поръчай това и получавай. Никой да не презира младостта ти, но бъди образец на верните в слово, поведение, любов, дух, вяра и чистота. Докле дойдат, занимавай се с четене, наставление и получаване. Не занамерявай дарбата, която е в тебе и ти бе дадена, чрез пророчество с възлагане върху ти ръцете на свещенството. Затова се грижи, в това пребъдвай, да успехът ти да бъде явен във всичко. Внимавай на себе си и на учението. Постоянствай в тия неща, защото като постъпваш тъй и себе си ще спасиш и ония, които те слушат. Амин. Амин. Да, може да цени. А Духът ясно говори, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата, като се предават на мамливи духове и бесовски учения. Тази нощ съм интересен сън, че сме в някакво богослужение, има един мъж и започва, Панчо, не имам нищо против твоите цитати, да не помниш, че за теб се отнася, но се отнася за влизането в църквата на друг дух. Един мъж започна, непознат мъж, започна да цитира стихове от псалмите и от притчите. Един, втори, трети, четвърти, пети. Ново събранието стоеше един, който беше като ръководител на това събрание. И след като го изслуша, той му каза:
Искаш да минеш за християнин, но не си. Искаш да минеш за християнин, но не си. Ти си ислямист. Не съм ислямист. Ислямистите, имайте предвид, че те също цитират цитати от псалмите, от притчите от целия арабски свят. Притчите са на голема, на голема почет между мюсулманите. Ти си ислямист. Затова внимавайте какво слушате и как слушате, защото ако в една проповед няма нито една дума за Господ Исус Христос, не се споменава нищо от Евангелие, от Неговото Евангелие, тогава какви християни са? Затова нека да благодаря на Бога за това предупреждение. Защото аз срещам такива хора. Нали, вече ви казвам, брат Валерий ги среща в Германия, които казват, аз съм християнин. И се кръсти, вика. Кръсти се, аз съм християнин. Но не признавам Исус Христос. Рекъв християнин. Аз съм християнин без Христос. Няма такъв християнин без Христос. Не се лъжете, ето го, това са бесовски лъжливи учения, които ще подмамат хората. Учения за просперитет, учения за не знам какво, за слава, за величие, но без Исус Христос. Всички такива учения, в които Исус не е начело, не е на почет, не прославяме, както ние се молим и главно за нашето събрание, е за нуждите на Божия народ, се молиме за изцеление на болни. И Христос не е на почет, не е на първо место, не го благославяме, не го прославяме, а казваме, нали, еди кой си лекар, еди кой си, нали, знахар, еди кой си ми каза, еди какво си, и слава на Бога, нали, аз съм изцерен. Без да се споменава универсалния и главния лекар. Без него нищо не може да стане. Нали, ние не отричаме нито медицината, нито билките, нито природолечението. В крайна сметка славата е негова. Защото така завършва Отче наш. Ние трябва да помним това. Защото Твое е царството и силата и славата. Без Неговата сила, без Неговата слава нищо не сме. А не отричаме, нали, ето, нали, аз ви казах за Нора, нали, Норчето беше много зле. Не знам дали си спомняте, може би жените имат такъв проблем. Желязото ви беше, долната граница е 6, ако не се лъжа, не знам, 6 и 2 ли е там някъде, а нейното желязо беше 2. Две. И тогава на Тони му се даде видение. Коприва. Такава, нали, коприва зелена, стъркове от коприва. Аз също сънувах сън. Да пие коприва. И тя започна да пие коприва по-сериозно. И сега онзи ден ми се обажда и казва, нема да повярваш. Направила се изследване. Желязото ми е, може ли да познаеш? И аз казвам 10, не, 15, не, 12, не, 20, не. И викам, как бе, беше 2. 7, 6, не, 22. А горната граница е 26. Коприва. Ама как стана? Копривата ли е цари? Бог! А защо е цари? Защото повярва. Защото повярва на тия откровения. А, копривата. Те не имам, докторите не имам да ме изсърят, ми дават цели и такива ампули с желязо да пия, копривата ще ви цари. Немаше да се получи. Но да опитам, няма да стане. Нали? Това послушание направи Господ така, че
Сега, 1122. Господ ни изпитва с тези неща. Да направим това, да направим онова. Нали? Да не давам примери от Библията. Нали? Знаете, не е малко. Ако беше се подмел 6 пъти в реката Йордан, нямаше да бъде църква. 5 пъти няма да бъде. Аз мислех, че той ще дойде пророка, ще положи ръце, ще призове своя Бог, неговия Бог ще ви цели. Човека си прави схеми, някакви планове и схеми. И много от християните ги правят тия схеми. Идват при мен и казват, аз ще постя 6 дни, 7 дни, ще поста 10 дни и Бог ще ви цели. Викам, добре, пости. Пости 10 дни, дойде и викам, какво стана от рана? Абе, не съм. Защо? Защото ти слагаш ударението върху поста. Не слагаш ударението върху Бога. Човече, Бог може да ти цели без да постиш. Без да постиш. Благодариме на Бога за сестра Пенка, благодариме на Бога за Поли, за Димитър. Много добре са. Аз бех на село Уният преди 3 дни. Обади се сестра Пенка, много съм зле, от болницата умирам. Едната половина от белия дроб изобщо не работи. Бой на бронхопневмония, COVID. Това прави ли? Да, това прави ли? Да, това прави ли? Да. Айде, сега да се помоли. Помолихме си, сега дори да се обади. Брат Петър е много по-добре си. Много по-добре си. Ама тук една жена види, че нещо стана с мене. Може ли за мен да се помоли? Може, разбира. Как се казваш, Мария? Това прави ли, прави, това прави, не съм правил, това не съм, а това прави, прави. Айде да се помоли. Сега не знам за тех, но и вярвам, че и там ще има резултат. Какво се случва с тия сестри? Изпълнява се Словото Божие. Ако изповядаме греховете си и ги оставим, Бог е верен да ни прости греховете и да ни помилва. Ако изпълняваме греховете си и се молим един за друг, ще бъдем и царени. И ние това правим. Едни за други се молим, Господ ни и царя. И затова ударението върху Божието Слово. Това, което Господ казва, ако го изпълняваме, и Той изпълнява своите обещания. Ако протестираме и казваме, ето, постиха, но не има резултат. А защо не има резултат? Ами защото, когато постих, ти не годуваше против некои брат, против некоя сестра. Защо той ти казал така? Защо той те погледнал иначе? Защо мъжът ти или жена ти са ти простили и ти не им прощаваш? Или знаете, той е пример с тази жена, Поликината, която беше болна от мултипна склероза. И станало е, те не го крият, казват го публично, мъжа и се е съвладил, изневерил и тя от тогава се разболява. Притеснява се и се разболява, но не може да му прости. Аз съм му имала пълна доверие, аз съм го обичала, аз съм му имала, той е той. Ако му простиш, ще оздравееш, ако не му простиш, не можеш. Не мога. Щом не можеш, лежиш парализиран. Повтарай след мене, един път, втори, трети път. Прощавам му, Господи, аз му прощавам. Моля те и ти му прости, и накрая ви. Абе, освободих се, прощавам, прощавам. Той изповяда, човек ми казва, съвлади ме на колешка. Нали, не съм нито бил влюбен в нея, нито съм я пожелавал, нито на тя хитруша, такава поблагодарение. Съжалявам, изповяда си човека греха и се обаждат, че тази наша сестра е здрава. И лекарите казват, невъзможно е! Невъзможно е! Тази болест е нелечима. Нелечима. Лекарите казват истината. За медицината е нелечима. Но за Бога е лечима. Защо? Ами защото за Бога всички болести са лечими. Всички болести. Затова ние сега, като се молим, благодариме на Бога за тия 10 души, за които се молим. Сега станаха 11, увеличават се болните от рак.
са живи. Благодариме на Бога за Вили Стоянова, благодариме за Мария от Елимпели в събота дори ден и брати да благодари. Тя е много по-добре. Вие знаете, тя замина за Франция да им правят химиотерапия, обаче френските лекари са казали никаква химиотерапия. Никаква химиотерапия. И тя е много по-добре. И братята им дойдоха в събота да благодарят на Бога. Благодариме на Бога, тази сестра Ябълско също е много по-добре. Нали? Сега не знам за Елена от Пловдив какво стана, тя е минала на химиотерапия. Нали? Пак казвам, не ви казвам, не ходете на лекар, не ходете на химиотерапия, това не е моя работа. Аз не разбирам от медицина, не съм завършил медицина, но фактите са такива. Онен, който повава на Бога, поздравя. Онен, който повава на лекарите, не може. Нали? Той пак да има доверие на лекарите, но Бог да бъде напред. Господ да върви напред. И така, пазете се от тия бесовски учения. Мнозина ще отстъпят от вярата. И ще се предадат на мамливи духове и на бесовски учения. Мамливи духове. Духове, които им говорят да направят това и това, уж говорят, уж им говори Бог. И ние имаме тук един брат, който казва, вярвах, че това е от Святия Дух, но се оказва, че е лъжа, че не е Святия Дух. Как да познаваме Святия Дух? Ако някакъв дух ни говори нещо, което е различно от това Слово Божие, от това Евангелие, от Христовото Евангелие, и в неговото говорене няма думите на Исус, няма думите на Евангелието, този дух може също да ни говори за Бог. Нали? Ето казвам ви, аз го вярвам това, че са се появили такива хора, както в Германия, така и в България, че може да се отиде на небето без Исус Христос. Това е мамлив дух, лъжлив дух. Това е духа на Антихриста. Без Христос. А с кого? С Антихриста. Нали? Не с Христос, с Антихриста да отидем в небето. Няма да стане. Макар че може да цитират цитати от Стария Завет, да цитират от притчи, от псалмите. И аз благодаря на Бога за това откровение, защото това е откровение, че ислямистите също цитират псалмите, цитират цитати от пророците, цитират, но са ислямисти и не признават, че Исус е Спасител. Те го признават за съдия. Признават го за пророк, но не признават, че е Син Божий. И ние ще казваме, нали другото признават? Другото признават, обаче, ако не признават, че е Син Божий, ако некой учител и некое учение не признава, че Исус е възкръснал, празна е техната вяра. Така казва апостол Павел. Ако Исус не е възкръснал, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Защото в крайна сметка учението е това, че всички ще възкръснем. И че и да искаме да умрем, няма да можем. Така казва Исус. Няма да можем. Сега ето, вие сигурно не знаете, но напам чудесно, тия дни сега в неделя се е самоубил. Неделя се е самоубил. Той си мисли, самоубивам се и край. Няма да ме има. Ама ще те има. Страшно е. Страшно е. Страшно е това нещо. И така, нека да внимаваме, да не се подвеждаме под такива мамливи духове и лъжливи учения, че Бог иска ние да бъдем много богати, че Бог иска ние да бъдем прославени, че иска да бъдем царе.
Нали, ние сме царе и свещеници, да, така казва писанието на няколко места, че сме царе и свещеници, Бог и Отцу, апостол Петър. Но, кои свещеници и кои царе? Царе на неговото цар. Нали, казвал съм ви, че другаря Владимиров, полковник Владимиров, веднъж ми каза, абсолютно сме сигурни за тебе, че си свързан с чуждо разузнаване. Не може ти тия работи да ги знаеш без да си свързан с някое чуждо разузнаване. Не може да знаеш, че той човек е капитан от контрразузнаването. Не може да знаеш, не може, аз не мога, ама Господ може. И аз му казах, да, свързан съм с чуждо разузнаване. Той се зарадва. Така ли? Кой е? Туде пример. Кой е? Аз дигнах ръката нагоре и казах, Владимиров, то не е от тая планета. Той ги, глупости! То не е от тая планета. Нашето царство не е от тая планета. И това разузнаване знае всичко. Знае какво той мисли, какво неговия колега мисли, какво Владимиров мисли. Знае всичко. И той, който мисли, че ще се скрие, нали, ще се скрие, много се заблуждава. И ето я, аз ви казвам това, което виждам. Отиваме при болен човек, това прави, прави, това прави, да, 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 да. Моли, мисли Бог и вчера. Голем грешен. Другия лъже. Вика, не, не, не. И си замира. Защо? Защото излага. За да се запази какво? Да се запази авторитета. И това учение, тия лъжливи бесовски учения ще се разпространяват чрез лицемерие на хора, които говорят лъжа. Които говорят лъжа и имат живота на съвест. За тях лъжата нищо не е. И затова трябва да бъдем внимателни. И по-надолу забранява стъпването в брак и съветват да не се ядат тези, кои се ястия, които верните ги ядат благодарение, защото всичко е добро. И сега, трябва да кажем истината, че католическата църква иска от нейните свещеници да не бъдат жени. Ето го, е това учение, което докато апостол Петър е имал. Семейство имала жена, другите апостоли са имали. Може да бъде апостол Павел не е бил женен, макар че някой казва, че е вдовец. Откъде го измислиха, че е вдовец, не знам. Но той сам за себе си говори, не мога ли аз, като другите апостоли да имам семейство, но той предпочете да няма семейство, да не е обвързан, да служи на Бога и да преде живота си напълно. Така че не е редно да се налагат такива постановления от човеците, може да стоиш, ако не си женен, може да стоиш, ако си женен. И един и другия пред Бога може да служи. А от светни и бабешки басни отбягвай и се упражнявай в благочестието. Благочестието е това да правиш благочестиви дела. Да вършиш дела благочестиви. Защото аз знам, че много евангелистите специално проповядват, че делата не са толкова важни. Важно е вярата. Ние се спасяваме по благодат. Така е. Истина е. Това е истина. По благодат се спасявам. И сега аз не го знам, но твърда си чел съм некъде, че Мартин Лютер е служил посланието на апостол Яков след посланията на апостол Павел, защото там се говори за дела, но това не го знам. Това съм го чул като проповед, че Мартин Лютер не е признал посланието на апостол Яков, който не го вярва. Не го вярва. Защото както тялото без духа е мъртво, така и
Вярата без дела е мъртва вяра. Защото казва апостолът, ти вярваш, че Бог е един, добре, но и бесовете вярват. Не може само с гола вяра. Трябва тая вяра да бъде подплатена с тия дела, след като ние сме повярвали. И това, което проповядваме е, че ние не се спасяваме чрез дела. Но ако сме спасени, живота ни ще бъде последван от такива благочестиви дела. Ако делата ни са нечестиви, съмнително е нашето спасение. Съмнително е нашето спасение. Ние виждаме тук около нас какво става. Хора, които претендират, че са спасени, че са кръстени святи, че имат дарби, а едни други се псуват и се кълнат на майка, се псуват и се кълнат. Едни други, майката дъщеря, кълне дъщерята, брата кълне сестра си и вика, ние сме кръстени, ние имаме Святия Дух, ама не може да имате Святия Дух. Кой Дух кълне брат ти, майка ти и баща ти? Кой Дух кълне? Не, злия Дух, нечестия Дух е в устата, когато кълнеш и псуваш. Така че съжалявам, но тия неща трябва да се казват, защото много хора се заблуждават. Аз имам това, аз имам онова. Може да имаш много работи. Аз ви казвам, тук пред вас говоря, намирам се в том Божия храм, Божието присъствие. Аз съм свидетел на хора, които говореха на езици. Говореха на езици от Амвона. И когато се отидаха от тая земя, Господ ми говори, не можа да влезе в Небесното царство. Не можа да влезе в Небесното царство. Има ли е тая дарба да говори на друг език? Ма има ли е? Ма дарбата не ни спасява. Тя не даде заслужение. И казвал съм ви това пример. При Страмара Димов отиваме, събрали се там и един брат, може някой старите вярващи да го познава, брат Петко, имаше дарба да тълкува. Е, говори на език и тълкува. И аз застанах, бех току-що повярвал, това беше много, давам преди повече от 50 години. До вратата и се помолих, Господи, ако тълкуването е от Тебе, говори, защото слугата Ти служа. Ако не е от Тебе, бронираме да не може да каже нищо за мен. Той дойде до мене, за всеки един каза положителни, отрицателни неща. Това в Тебе е добро, но това не е добро. Дойде до мене, стоя и по едно време викна. За брат Петя не мога да кажа нищо. Виждам го брониран като танк. Брониран като танк. Той има ли дарба да говори? Има. Има ли дарба да вижда видения? Има. Има ли дарба да тълкува? Няма. Тълкува от себе си. Разбирате ли, ето ги тия мъмливи духове и бесовски учения, които подвеждат хората. И аз съм свидетел на такива хора, които им заразбиха живота. Опитаха се и при мен тия номера. Едно младо момиче идваше на Ванчо Киров, хубаво, и явиха се там някои пророци. Това момиче трябва да се ожени, взеди кой си, и те се ожениха и след един месец се раздели. И това момиче не стъпи повече на църква. Естествено, то беше... Защо? Защото повярваха на лъже пророци. И затова ви казвам, изпитвайте духовете. Пророчества и при нас се дава. И бъдете много внимателни. Затова да не ми се сърдат тия, на които им се дават видение и откровение. На Тони, на Панчо, на брат Христо, дават им се откровение, пак го повтарям, за норчето от 2% желязо, сега е на 22%. Защото повярва на тия от 2 откровения. Да вари коприва и да яде коприва и да пие сока от коприва. Това го знае цел народ, нали? Народа го знае, че в копривата има желязо.
Ама такова разко повишаване не сме очаквали. А защо стана така, защото тя повярва на откровение и го изпълни. Но понекога ние говорим неща, които сме чули. Ето за мен се обажда от Германия една сестра, деси и казва, брат Петър, като се моля за него виждам шипки, озрени шипки. Аз също го знам. Нали, започнах, имах проблеми тук. Песъчинки ли са, какви са постоянни болки в гърмака, в бъбреците. И като започнах да пия всеки ден шипки, отварям шипки, нещата се оправят. Ама славата е на кой? На Бога. Той знае какво да направим. Но тук искам да ви кажа един случай, който го чух в Александър Невски и свидетелстваше един наш брат, който беше болен от рак, лекарите го изписват, вече нищо не помага, на, как се казва тия на... Пият им инжекции за обезболяване. Морфин. Морфин, кокаин. Морфин и такива, на морфин вече. И тогава той, самова сън, широките, това растение, едни широки листа има. Жена ти да почне да реже от тия листенца, да ти вари. Репи. И ще оздравеш. И казах, аз вече свършвах. Бех кожа и кости. Почвам да пия от репе. И оздравях. Отивам на контролен преглед. Кой те лекува, бе? Еми пих, едиха. Ми давай да пием и другите лекари да ги. Почват да им варят репе и да пият, обаче другите не получават. Защо? Защото Господ е казал. Не знаем защо. Защото за един организъм това може да е лекарството, но за друг организъм може да отрова. Господ го е излекувал, ама това е било упражнение в послушание. Упражнение на послушание, това, което говорим. Да бъдем послушни, а не на бабешки приказки, които почват да говорят, нали, сестрите, възрастните, за които и по-натам ще чуеме. Малко апостол Павел ги нарича бабриви и не знам какви бабички, които не, това няма да ходиш на лекар, това ще правиш, това ще пиеш, онова, докато го уморят човека и... А държ благочестието, защото то е за много полезно. А тия телесни упражнения също са полезни. Това е поста. Това е по-продължителен пост, да кажем, липсаващ се от месо. Нали, тия вегетарианците. Пример ми беше за нас Димитър Куличев. Доживя до 96 години. Тия думи са верни и достойни за всяко възприемане. Затова се и трудим и укори търпим. Защото се уповаваме на живия Бог, който е спасител на всички човеци, а най-вече на верни. Това е, брати и сестри. Ако се трудиме за Господ, ще търпиме укори. Ще ни укоряват. Защо? Защото князът на този свят не е съгласен. Ние да свидетелстваме за Господ. Тя Димчо ми разказва за неговите проблеми в работата и аз съм минал почти като него по същия начин. Когато разбраха, че съм верен, тушаха да се подиграват с мене, не само се подиграват, но почват да ти правят номера, почват да те клеветат, почват да те зле поставят. Защо? Защото в тех е духа на Антихриста, те не може да ни търпат. Но в крайна сметка, така Господи и Шамароса тия ден век е тръгнал. Да ме, нали, по пътя разказваш на брат Тодор. След като разбраха, че съм християнин, нали, и беха предложили на Стопанския съвет да ме уволнат, но
председател на профкомитета, макар че и аз не вярвах на никакви профкомитети, но той като човек, понеже е бил в моята бригада, каза, вие познавате ли го този човек? Познавам ли? Дисциплиниран ли? Да. Трудолюбив ли? Да. Тогава що ще го уволнявам? Защото е християнин. А колкото е християнин, бе, може и да е мохамеданин. Дали на нас ни трябват работници? Тук ние не сме църква или нещо, той бил християнин, оле, защото е християнин. И започнаха. От 8 на 2 разряд. Шефе, защо ме наказваш? Аз съм директор, да наказвам ти, оди се оплаквай където искаш. Няма да хода да се оплаквам. Но ми кажи, защо ме наказваш, какво съм сгрешил, за да се поправя. Псувал си ме на майка. Аз не псувам. Аз съм християнин, такава дума от устата ми не е излизал. Това е лъжа. Това е лъжа. Дойде един специален човек от Централния комитет на партията, казваше се инженер Зего, защото работите не вървеха в завода. И той дойде един ден. Извикаме при него и казва, Петре, твоята бригада имаш двама лъже патриота. Всеки ден идват тук и клеветят другарите си и теб самия, че ти не работиш. И аз влизам долу в цеха, минавам покрай вас и виждам, че ти и твоите колеги работите, а те двамата са седнали между стругата и пушат цигари и си говорят. Точно те не работят. Точно те не работят. Ето, ще търпиме такива укори. Ще ги търпиме. Но единият, за съжаление, от тях си замина, от инфаркт получи, директор и той. Аз напуснах завода, един от Ковашкият цех, там ме срещна на пазара, знаеш какво стана с директора, какво получи инфаркт и си замина. В крайна сметка, Господ не е за подигравка, ще търпиме укори, заради Него, ако търпиме укори, блажени сте. Затова, Димчо, ако търпиш укори, затова, че се молиш. Подиграват се, присмиват се, такива са, нали? Брат Цецо, той, знаеш ли, помниш го, да? Той като седеше в стола и моите колеги там работят, и сега твоя брат, какво ще направи сега? Какво ще направи? Застане си човека, помоли се над храната, моли се, ми моли се, да му благослови Господ и да му освети храната. Какво ви пречи на вас, че той се моли? Ха-ха-ха, моли се, на кой се моли? Разбирате ли, укори ще търпим, но трябва да устояваме до край. И да не се плашиме от тия укори, защото Бог вижда и въздава на всеки го според делата му. И така Бог е спасител на всички човеци, но най-вече на верните. И това, какво се изисква от нас християните? Ами да бъдем верни, да му бъдем верни. По-надолу това послание предупреждава слушателите никой да не презира младостта на Тимотей, а пък той да се старае да бъде образец за верност в слово, в поведение, в любов, в дух, вяра и в чистота. Да се старае в тия неща да бъде образец. Това се отнася и за мен и за вас. Да бъдем образец в слово, какво говориме, в поведение, какво ни е поведението, в любов към брата, сестри, към немощни, към грешници, в дух, в вяра, образец в вяра, да изповядваме вяра, когато сме утеснени и да се пазиме в чистота. Ето какво може да се занимава всеки един от нас. Докъде дойдат, занимавай се с четене, настъпление, с поучение и така нататък.
Можеме да се занимаваме четене на Божито слово, да се молиме, има толку нужди. Можеме да се молиме, толку нужди има в момента, брати и сестри. Тук аз съм написал около 200 души един списък. Молете се за тия хора, които са около вас. Искате ли да бъдете здрави? Молете се за болните. Молете се за болните и Бог ще изпълни Словото. Той казва, молете се едни за други, за да се изцелите. И ние като се молиме за другите болни, ние оздравяваме. Ние се изцеляваме и изпълняваме тая заповед. Явно апостол Тимотей имал дарба, за която тук му напомня апостол Павел да не я занемарява. Защото трябва да си кажем, че много от тия дарби, които са дадени на църквата, са занемарени. Занемарена е дарбата на говорен езици, занемарена е и тълкуването, занемарени са. Ето ние виждаме, тук няма да крием, имаме един брат Светлю, който му е даден, Бог му е дал дарба и му дава много точни видения. Обаче той не идва. Какво прави? Ми занемерява дарба. Занемерява. Когато дойде на нашите събрания, много често му се дава точно видение, откровение по въпроса, за който ние се молим. Същата работа беше и с Антоне. Той започна да идва по-сериозно и ето Господ му дава и на него видение, откровение, които са за поучение, за наставление, за насърчение на църквата. А ако те ги заробят тия дарби, като дойде Исус ще им каже, на тебе аз ти дадох дар на видение, пророческо откровение. И защо я зароби тая дар? Защо я зароби? И да не отиде делът му с неверните. Затова оня, който има някакво откровение, видение, дарба, сън, затова не във всяка църква разрешава това, нали, вие чухте миналия път, че има в църквата, има хора, които са дошли от брат Кирчо, които идват на църква само за да, какво, за хляба и риба. И смучат соковете на лозици. Плевели. Ама има ли го в Библията? Ама има го. Един брат човек през нощта, когато хората спеха, посяд плевели. И те изникнаха заедно с тъби, с жито. И какво да правим сега? Да ги усковаме? Не. Не ги усковайте. Нека растат заедно с житото. Па като му дойде времето, Господ ще прати ангелите си, ще съберат плевелите, ще ги хвърлят в огненото езеро, а житото ще бъде прибрано. Но има ли такива? Има. Има, които постоянно се опитват да ни провокират, да ни прокарват некое лъжливо учение, некое лъжливо откровение или настроение срещу тия братя, срещу уния сестри и така нататък. И затова трябва да бъдем будни и да внимаваме на тия фалшиви откровения и учения. Затова се грижи и затова пребъдвай да успехът и да бъде явен във всичко. Ние трябва да имаме успех във всичко, ако сме истински християни. Има едно обещание в първия псалом. Оня, който спази думите на първия псалом, какво завършва? Какво казва там псалмопевец? Във всичко, що върши, ще благоуспява. Той е който не ходи в събранието на нечестивите, не стои в пътя на грешните, не се събира в събранието на присмиватели и развратители. Единия, тук пише развратители, а в другия превод е присмиватели, но той е едно и също. Той, който се пази от тия събрания и денем и нощем се получава Божието Слово, ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на време, чието лист не векне,
И във всичко, що вършиш, ще бъде успях. Ето го успех. Това е, което иска от нас Господ. Какво да правим? Да се получаваме Божието Слово. Да се получаваме, да избираме приятелите си, с какви хора дружиме. Али по-миналия път ви казах, че имах едно откровение, явно това става дума за сина на Панталей, аз съм негов кръстник на сина му. Приятелите може да те заведат в ада, приятелите може да те заведат в небето. Зависи какви приятели си избираш. Зависи с какви приятели дружиш. Но всеки човек му харесва, нали? На мен не ми харесва да събират приятели, които ще безчинстват, ще псуват, ще кълнат, ще клеветат другите. А предпочитам да се съберат приятели, които ще пееме, ще славиме Бога, ще се молиме, нали? Ще четеме от Божието Слово. И такива приятели, всеки си избира приятелите, нали? Вярвам, че с такива приятели ще отидем там, където Господ иска да бъдем. И така, ако внимаваш на учението, на кое учение? На Христовото учение, а не на бабишките басни и не на отклоненията от Божието Слово, и постоянстваш в Него, ще спасиш себе си и ония, които те слушат. Ще се спасат тия, които слушат това, което е в това Божие Слово, в това Евангелие. И затова мислете и по този въпрос не случайно е даден. Но това откровение в църквата влизат хора, които носят друго учение. Те говорят, цитират псалмите, цитират притчите, но Евангелията, Христовите Евангелия ги няма по устата. И този, който ръководеше събранието, казва, този, който говореше и каза, аз съм християнин, той му отговори, не си християнин, ти си ислямист. И аз знам, че ще ме чуе Валерий от Германия, нека каже на неговия приятел, че и той е исламист, защото той казва, му е казал, аз съм християнин, ето кръстя се, но не признавам Исус Христос. Такъв християнин. Цитира стихове от Библията, от пророците, от псалмите, но Евангелията ги няма. Защо? Ами Исус бил много слаба лично. Немощен мъченик, оставил се там да го разпънат на кръста. И той вика, ако е Бог, щеше да ги помете тия фарисеи, щеше да ги изтреби там. Еми той не ги изтреби, за да можеш ти и аз да можем да бъдем спасени. Беше пренесен в жертва. Неразбиране, непознаване. Защо? Защото искат тия човеци тук на тази земя да бъдат силни, прославени, велики и духа на Антихриста казва, добре, лесна работа, ето, ще спечелиш от тотото, ще станеш богат, ще спечелиш от лотарията и един пастир се радва. Дали Бог се му помилва, спечели ли пастира от тотото? Не от тото, от лотарията. Еми да е жив и здрав, но това тая печалба не е от Бога. Не е от Бога. Една китайска пословица казва, всеки, който получава пари, за които не се е трудил, трябва поне да знае, че някой друг се е трудил за тях, но не ги е получил. Всеки, който получава пари, за които не се е трудил, трябва да знае, че друг някой се е трудил за тях, но не ги е получил, за да може той да ги получи. Така че този финансов просперитет е лъжливо учение. Лъжливо учение и замотава главите. Много страшно. Ние сме го видели с брат Димчо във Валя. Колко е била замотана тя, нейната глава с това учение за просперитет.
Ali davala je pari, prodali su tam nekoj garconjeroj, na treta su dali, za da može tije pari, davam ги тия пари, da minat през пространството, през Вселената i da mi se върнат хилядократно при мен. Така ли пише ли тук в думите на Исус? Давате пари, давате десятък на църквата и той се ви се връща десетократно и вие ставате милиардери, като си плащате десятък. Това е четвъртата глава. Ако имате въпроси или да допълните нещо към тази четвърта глава, питайте. Ако имате сън, откровение, видение, казвайте. Ако имате благодарение, да благодарите на Бога, че сте били болни, покои царил, или сте претърпяли някакво премеждие и Бог ви опазил, за да може Господ да се прославя в това наше събрание. Нали, това чувам, това ви казвам. Прославяйте лекарят над лекарите. Това правете във вашето събрание. Прославяйте лекара над лекарите. И когато го прославяме, той действа между нас. Той действа между нас. Кажи, брат Панчо. Да. Повод на това премедие, което се случи, аз знаех, че всичко е така, но сега съм напълно убеден, че човек, ако не сключи брак в църква, просто той обръча. А особено пък тия, които живеят на свободни начала, за тях няма никакъв шанс, не за друго, защото Бог иска да се изпълнява Словото. Още повече, когато тия хора живеят, ако са светски хора, може да не бъдат докоснати от някакви премедия, защото хора на сатана, ако са Божи и човеки, случват се болести, случват се различни други неща. Много драматични неща могат да се случат и накрая могат да се завърши със смърт. Може да дойде тежка болест, рак или нещо друго, ако се осъзнаят и изключат брак, да бъдат изцелени. Но ако не се осъзнаят и категорично се противопоставят на брака в църква, категорично да ги видях го се, че просто убият. Когато нямате респект от Бога, просто нямате шанс. Не може да бъдете кръстени и да живеете на свободни начала. Двама души кръстени, обаче родителите не са говорили, не са обучавали нищо момчето, не са му казали нищо и той смята, че може и така да я кара. Нали? Обаче не става Бог, поругаем не бива и се знае на 8, знаете откровение 8. Това не е наказание от Бога. Кое? В този случай не е наказание от Бога. За кое наказание? Аз не го чувам. Ами, за това, за състарие, детко. Състарие, може и той да те чува. Не те чува, брат. Е, тук нали се записваш, бе, пак? Не записваш. Ама не се чуваш тук. А, така. Ели, от тук, там, ето. Там. А, ето. Кажи сега за какво става реч. Искам да кажа за значението на венчанието в църква. То е безусловно. Трябва да се да бъде човек венчан в църква. Ако не е венчан в църква, няма живота му да бъде в изправност. Просто смисъла на църквата и на венчанието в църквата е да имаме респект от Бога. Благословение. Благословение. Не може, след като е казано, че трябва да има подпис, трябва да има съединение, не може да живеем на свободни начала, независимо от това, че тези двама човека са кръстени. Обаче, родителите на момчето явно не са го възпитали въобще в страх от Бога, в християнски морал и във всякакви други такива важни неща. Докато
Аз съм говорил и съм казвал и съм я завел в църквата и съм я кръстил. Не аз свещениците. И знаеш, но драматизма, с който той отхвърляше Бога, и хилядата пъти, в които беше казано, че трябва да се венчаят в църква, не помогнах. И накрая дойде наказанието. За съжаление. Но не просто е защото... Не защото... е наказание и самоубийство. То е друго наказание. То е от отчаяние се предава на Сатана. Ама не, това е... Наказание от Господа не е. Друго е. Той... Трябва, не знам, трябва тук да се уточнят някои работи. Според мен си е наказание, защото той може да е похулил Бога. Аз мисля, че може да е похулил Бога. Ами, след като непрекъснато отказва, то не е един път, не са два пъти. Ма той има свободна воля. Е, има да, ама... Според мен той човек е бил обладан. Той е явно... се е поклонил на Духа на Антихриста, не може и ние някой път грешиме, като искаме една сила да направим някой човек християнин, но то не става. Не става и затова някой беше казал, вместо да му говорите за Бога, на такъв човек говорете на Бога за него. Говорете на Бога за него, за да го срещне, да го стресне, да се опомни, да се свести. Защото знам, по много домове е така. Дъщерята не иска да слуша майка си. Тя вече знае повече, защото е завършила библейско училище или е била на някакво такъв библейски урок. А майка и не разбира. Тя е нали, православна бабичка там и знае повече от нея. И се кара на майка си и не иска да я слуша, а като не я слуша, каква полза. Не може по-добре да се молиш за нея и грешката и на тебе е тая, че ти трябваше тук да го предлагаш, той е твой зет, да се молиме за него, Господи, докарай го да покая. Се моля за него. Докарай го, ти се молиш, ама ето тук има хора, ние сме ги записали там. Мария, Кирил, тоя, да се молиме Бог да ги доведе до покаяние, да ги докара до покаяние. И хората ги предлагат постоянно да ги докарат, ама не верват. Въпреки че не верват, пак ще се моли. Докато в край на краищата Господ подейства, привлече ги към себе си и нещата се променят. Сега, за наказание не може да говорим, защото има свободна воля. Той има, но явно тия хора и аз съм мислил, че за да посегне на живота си, той е човек, не е на себе си. Той нещо е превъртял. Нали, нещо е станал. И съм мислил, че не е много справедливо сега църквата, не иска да ги поупяват, не искат да ги погребават. Така е било на време. Преди 9 септември самоубийство не го погребават в гробищните паркове. Вън, някъде там на полето. Не иска да го погребат, не го опяват свещените. И го опяват, защото е посегнал на живота си и Словото Божие категорично. Който разруши Божия храм, него Бог ще разруши, а този храм сте вие. Който разруши собственото си тяло, Господ ще разруши него. И съм се молил за самоубийците, защото имаше едно момиче от Мрамор, брат Иван от Мрамор. Да и знаете, тук идваше при нас. Това момиче се самоуби и се хвърли от 8 етаж. И баща ѝ беше... Тя сега е при Бога, тя отлетя в небето, тя не знам какво, бе. Викам, човече не е така, бе. Не, ти, вие сте фанатици, вие не разбирате. И аз се молих, Господи, къде са душите на самоубийците? И ми беше показан един остров, пустинен остров в океана. Ето ги тук. Нито стрък зеленина, нито сянка. Пусти и безводни места. А? Пусти и безводни места. Пусто и безводно място.
там, при тия, при кого? При бесовете. Ето там. А той тя лети към Божия престол, тя лети така, написал е на истинко твоя баща. Абе, човече, не е така. А до там се стигна, тя пък беше много вярваща. Ай. Но, да говорим истината. Ето го едно бесовско учение. Ето го. Посещаваше редовно църква Рема. И там тъпчеха и мачкаха дявола. Написали си на подметките Сатана и го тъпчат. Дяволе, ти си червей, ти си гасеница, ти си това, аз те смачквам, аз това, ти си нищожество. И тя го е правила това нещо и като излизал освобождение на гарата и е чула някакъв глас, който е заплашил, че ще отговаря за всички тия хули против Сатаната. Тя отговорила, дяволе, не става и смешен. И тогава чува, сега ще видиш дали съм смешен, и я грабва и я удря там една локва, разтопено такова, горяло масло. Там си, там беше автогарата преди да я направя. Отсреща. Ей така и стъркала в масло. Сега ще ти кажа дали съм смешен. Защо? Защо това учение е фалшиво? Защото има Божие слово. Апостол Юда казва, не знаят какво говорят, като безсловесни хулят това, що не знаят. А Архангел Михаил, началник на небесното войство, не посмя да каже хулна дума срещу Сатана, а му рече, Господ да ти запрети. А те, гасеница, не знам какво червей, дяволе ти си червей. Не знаят какво говорят. И много от тех пострадаха, включително и другия пастир там на Огнена вяра и какви веки да краси. И той баща му дойде дома и плаче, вика, брат Петре, моли се за краси. Дойде на болина ливада, молите се, моли се, молете се, брати и сестри. Клекнал е във ъгъла на спалнята, гледа в една точка, ни яде, ни пие, ни говори. А говореше против дявола, ти си стана, ти си червей, и сега ти удрам пресник, сега ти удрам круше, сега ти удрам не знам кои, и замахват си умруци и бият дявол. Какво е това? Бесовско учение, ето го. Лъжливи бесовски учения. И това момиче идва на нашото събрание и ние събирахме понеделно. Удра по масата и вика, не е верно. Исус не е спасител. Сатана е спасител на човеците. Абе, и не, какво говорим? Това е глупости говорим. И хората си смяха, ние не разбирахме, че е обладана. Обаче това, което аз ви казах в началото, никой не го знаеше. Тя беше заклела сестра си, разказала го една сестра си и я е заклела в името на Бога на никой да не го казва. Това, което тя е живяла. И се прибира вкъщи и се си пере дрехите, пере ги дрехите, пере ги и си изсвърля дрехите през балкона. И майка ѝ казала, какво ти стана, бе, полудяли, що си изсвърляш дрехите? И тя след дрехите, долу като е паднала, е била жива от 8 етаж. Как е паднала, натрошила се и майка ѝ тича долу. И това са последните идеи. Майко, прощавай и така издъхвам. Така ето го едно лъжливо бесовско учение. За съжаление, снимани са маса пастери, 50-ти братя, пишат си на подметките Сатана и почват да тъпчат дявола. Бе как ще го тъпчат, бе? Той е тук, бе. Той не е гасеница, бе, човече. Бе, той нито е червей, нито той е дух. И то такъв дух печат на съвършенство. Така го нарича Библията. Печат на съвършенство. Съвършен дух. Гасеница и червей. И все едно Бог го е направил на червей и на гасеница. Той се прави. Той може да се направи на вампир, на дявол, на пивол, на животно, на змия, на всичко може да се направи. Да се преобразява. Защото той е артист.
Той е такъв, той е артист. И затова Свети Йоан, Богослов и Вене, кой беше че Йоан? Златоуст. Казва, християнина не трябва да ходи на театър, не ходи да гледа разни артисти, които се преобразяват, които се гримират, рисуват, правят се на мъже, на жени, защото дявола е той, който се прави на артист. Обаче не е черви, не е гасеница, това е бесовско учение. Разберете го това. И това момиче си отиде, ето така. Май, два, до 10 сестра и после, трябваше да ви кажа, трябва. Трябваше да ни кажа да се молим и не знаем какво да правим. И затова такива учения, бягайте. Проблема е в родителите и в мен, и в другите родители, че ами не трябва само да обучават децата си от най-малки. И прародителите. И прародителите, да. И така, но, сега... но понякога децата така се закоравяват, че нямат никакъв респект към Бога и въобще и към нищо. Не слушат и... За да каже той, че аз съм вече в ада, бил е още жив на земята, нали, преди да скочи. Какво значи това, че той е явявал нещо ужасно? Доверие към лъжите на лукаве. Имаме си го такъв на сестра ми Зети. Тя се моли да не ми нощен за него. Не иска да повярва. Той е повярвал на католическото учение, че има чистилище. И като умра, вика, Господ ще ме прати в чистилището и аз ще си плата за всички грехове, вика, и после ще ме пусне. Ама кога ще пусне? Мишо, кога ще те пусне? Това е лъжа, ето ви, това е също е фалшиво учение. А те се основават на едно Божие Слово, в което Исус казва на оне, който не прости на приятела си, Бог му прости големия дълг, нали? Трябваше да продат него, жена му, децата му, имота му и този господар му прости. А той като излезе, хвана приятела си, давай ми. Мисля, че бяха 60 лева преведени на български. И го даде под съд. И господара му научи, хвърлете го да си плати целият дълг. И сега, хвърлете го да си плати дълга и моя приятел, нали, на сестра ми, Зети казва, ще ме хвърлят, вика, вала ще си поседа там да си плата дълга, вика, и после ще ме пуснат. Ще те пуснат друг път. Не могат да те пуснат. Ето пак едно учение без Исус. Ще си платиш дълговете и после ще пуснат. Не може. Небето не може да се влезе без Исус. Без кръвта на Исус. Невъзможно. Ни Мохамед, ни Конфуций, ни Моисей, ни той пророк, ни пророк Илия, който ще да... Не, не може. Те са свети, те са ходатай, но влиза се само чрез жертвата на Исус. И затова ние проповядваме и говорим кръвта на Исус. Тялото на Исус, кръвта на Исус е тая, която ни очиства и ни дава шанс да влеземе в небето, в небесното царство. Добре, Панчо, казвай все друго пак, нещо. Все пак за много този пример да е пример за други хора, да не последват лошия пример. Еми да, Боже. Молете се за вашите близки и казвайте им на тия, които живеят на свободни начала или нямат търковен брак, че е опасно. Телата са на второ ниво, а на първо място делото да се извърши едно или друго, да отидат в църква, да направят църковен брак и това е следващо действие. Първоначално е нужно покаяние и вяра, така е. Говориме, ако са повярвали или са възпитани, но не са... Ако ще да са извършили всички процедури, могат да стигнат до покаяние. Влизам в църквата там на
Лозарич, коя беше сестра ми ходила. Свето Преображение. Свето Преображение. И там се кръщава един младеж. И след неговото кръщение аз го питам, вярваш ли в Бога? Той вика, не, не вярва. А защо се кръщаваш? Трябва ми кръщелно, вика, заминавам за мен. Да, той е чужбен. Трябва му кръщелно на човека и той заминава. И се е кръстил. Е, това ще го ползвам и това като да кажа, не вярвам. Не вярвам. Срещам в автобуса един младеж, хубавец, такъв с един голям златен кръст. Вика, вие християни ли сте? Не. А знаете ли какво е съдържанието на кръста? Какво означава? И кръста, вика, Исус Христос се разпънат на кръста. А вие вярвате ли в Исус Христос? Не, не вярвам. И защо го носите този кръст? Защото е, вика, модерно. Сега е модерно да се носи кръст. Е, ползва ли го това? Но не го ползва. Защо е модерно? Обаче друг носи кръст и го питам. Вярвате ли? Вярвам, разбира се. Е, има ли значение? Има. Разликата е. Той е вярвал, а не вярва. Който вярва, ще бъде спасен. Който не вярва, вече е осъден. Вече е осъден. Но тук се поставя един много важен въпрос за самоубийството. Официално в България се самоубиват около 1200 души на година. Около 1200, които тази цифра се крие. Около 200 души се самоубиват само във Варна. Във Варна, младежи, то град. На моста. А? На моста. От моста се хвърлят. От моста. И ние с един човек сме във Варна, 50-та църква, един младеж, хубав младеж, така красив младеж, каза, може ли да поговоря с вас? Викам, да. Тръгнах ми се на страни, така, и той казва, много ви благодаря, Бог да ви благослови за тая книга, която сте написали Целени чрез вяра в Бог. Аз бех първо решил да се хвърлям от моста, но ми дадоха книгата и Целени чрез вяра в Бог. И когато я прочетах, се отказах от това намерение. Пирам на площад неделя, в 1 часа, бех закъснял, бех ходил от Петио. Бате Петио. Той ме викаше там да си говорим и ме е записвал. Слагал долу под масата записвачката. До 1 часа ме си разговарял и после това го носи там на държавата. И аз съм изпуснал превозите и едно такси там. Отварям вратата и таксоветният шофьор казва, младост, едно, блок 78, вход 2. И свали отгоре това. Так, дето пише такси, сложи го долу, ще те карам без пари. Откъде ме познавате? Ще ти кажа по пътя. Вика, претърпа големо корабокрушение в живота. Разведох се с жена ми. Децата ме напуснаха, останах сам. И твърдо, твърдо бех решил да се самоубия. Но един твой съсед, Светослав Петков, бехме приятели с него, ми каза, ще ти дам, не бързай да се самоубиваш, ще ти дам да прочетеш една книга и тогава решавай какво ще правиш. Тази ми вика тази книга, Целени чрез вяра в Бога, прочетах я и разбрах, че ще направя много голяма глупост да се самоубия. А когато тая книга беха написала, аз мислих, че няма да има никаква полза от нея. Няма смисъл да я печатам. И се моля, Господи, да я напечатаме ли тая книга и Целени чрез вяра в Бога. И тогава сънувах сън, че се намирам на Сточна гара тук. Е, там долу спира 79, по-надолу автобус. И оттам идват едни младежи отдолу и на спирката чакам аз автобуса. Аз тук отивах на работа, тук взимах 79 и отивах в Кезилото там на гара Север. И напечатай тая книга, тая книга ще върне някои хора от смърт в живот. И ето двама души е върнала от смърт. Тя и другия е върнала, но аз знам за тия два.
Затова какво трябва да правим? Раздавайте ги тия книги, като ги има тук. Няма интерес. Нали? Пускаме ги без пари. Раздавайте, занесете. Имаш роднина, имаш приятел, имаш... Дай му една книга, подари му една книга. Не му подарявай някакъв специален парфюм, който е много скъп. Дай му една книга. Дай му едно евангелие. Не знаем какво ще стане. Но моята сестра е подарила едно евангелие на времето, тя почава да чете. Той е роди, той е она родила, той е и тя казала, кой какво ме интересува, кой кого е родил и го е ботнала евангелието в библиотека. Минават доста години, изважда библиотека, това евангелие, отваря, почва да чете. Леле, ние къде се намирам? Идва си времето, когато това евангелие, тази книга или тази брошура ще подейства. Ще подейства. Но трябва да се молиме много усърдно за тия младежи. За тия младежи. Скоро имаше за първите три месеци на 2001 година, за първите три месеци мисля, че в Варна са убили 90 души и бяха към 90 души. Какво е това? Млади хора напускат живота, самоубиват. Защо? Гладни ли са? Жадни ли са? Отчаяни от живота. Не са успели да просперират. Няма нужда да просперират. Радвай се на живота. Е това, което ние пеяхме тук. Нали? Че това помазание, това присъствие, това да бъдеш с Господ, това е повече от всичко. Това е повече от всичко. Да бъдеш с Господ, Той да те докосне, да участваш, да усещаш Неговото присъствие. Не е важно да го усещаш, там една сестра. Много е важно да го усещаш. Да усещаш, че Господ е с теб. Да му кажеш, Господи, моля те, направи това и Той го прави. Моля те, изцели този човек и той оздравява. Направи това и то става. И Господ те чува. И това е по-важно. Но тук, дето повдига този въпрос, Панчо, е толкова важен да се молиме, защото тия наши сънародници заминават директно за Ада. Не, нема такова, че мине нали, една година, 10 години наказание и после Бог ще им прости. Който разруши Божия храм, него Бог ще разруши. Него Бог ще разруши. Милост за тия деца, за тия младежи, да посегне на живота. Това са бесове, това са демони на самоубийство. Това са демони на самоубийство. Когато се молим за някой обладан, нали, той казва, ще самоубия, ще самоубия. Говори му духа. Да. А той си мисли, че той си говори. Да. Значи майка му е в ремисия от рак и преди години дойде в къщи и аз си дадах мирния договор и 10-те най-големи заблуди. Тя заблудите ги остави, взе мирния договор, ама дали го е прочела, не знам. И нещо друго ще кажа, има един християнски сайт, в който имам профил и накрая съм сложил мирния договор и ме потърси една жена. И ми каза, невероятен е този договор, много е хубав, случило се и на други хора, като давам мирния договор. Мирният договор е нещо изключително. Благодарение на мирния договор, аз буквално се спасих, защото не го познавах. Може да съм изповядвал грехове, но така както се задълбочих, след като прочетах мирния договор и така напреднах във вярата си, ето, аз съм спасен буквално от ръба. Можело е да си замина. Защото съм имал обстоятелства и случаи, при които така, съм бил отчаян, да не кажа до края, но мирният договор, аз читам брат Петър за мой духовен баща, например. Абсолютно го считам за мой духовен баща. Мирният договор ни е подарен. Така е. Да, ама е чрез тебе. Да, ама е чрез тебе. Какво да направим? Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Това чувам. Хората падат по улиците. Както се ходи, падат. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Какво да направим, Господ?
всеки да се помири с брат си, а и с сестра си, и да сключи мирен договор с Небесното Царство. Да сключи мирен договор. Защото всеки човек се намира във война с Небесното Царство. Бог казва, не кради, ние крадем. Не лъжи, ние лъжим. Не блудствай, ние блудстваме. Това не правим, ние правим. И ние сме във война с Небесното. Всеки да сключи мирен договор. И когато написах това мирен договор, пак чух същия глас, ама той глас, който гърми като гърмотевица от небето, от, как се казва апостол, глас от много води. Това да го, трябва да го чуе човек, за да го запомня. Аз съм го запомнил този глас. Какво държиш в ръката си? Мирен договор на грешника с Небесното Царство. Това е универсално лекарство за всяка болест и всяка немощ. Който го приеме неформално, неформално, а сериозно, ще бъде изцерен от всяка болест и рака. И рака, отделно за рака. И ние сме свидетели на тия хора, които го приеха, свидетели сме на такива хора, които са изцерени от рак. Сега скоро ми се обадил Витогат, една сестра, казва, преди 3 години с Димчо бехме там, умирният договор, отрече се, помолихме се, болно от рак, умира, жива и здрава е сега, ходила е на контролен преглед преди няколко дни, нема и помен от рака. Жива и здрава от сърце, но който го приеме формално и го отхвърли, няма да бъде изцерен, ако ще за него да се молят хиляди хора от най-различни вероисповедание. И ние сме свидетели как за Виктор Ричер се молихме, и аз съм смил, всички ние се молихме за Виктор. Има 480 50-ни църкви в България. Всичките тия 50-ни църкви се молиха за Виктор. Обади ми се Стефан Димитров, тук бех, от Варна. Айде, че ние сега заставаме на молитва за Виктор. Молете се и вие. И те се молят, и ние, и всички. И цели ли го Господ, не го и цели. Защо? Защото отвърли мирния дом. Отвърли мирния дом. Не иска да се помири с Бог. Голем пастир, председател на 50-ния съюз, нали? Тая болест била неизлечима. Еми, Вили Стоянове от същата болест. Ами Мария Иванова от, да, от същата болест. Ами баща ми от същата болест. А излечими са, нали? За тях се излечими. За това, който приеме мирния договор, е излечим. Получавайте ли. Който го отвърне, хиляди хора да се могат, няма да стане, защото Бог е поставил условия. И затова не искам, нямам нищо против да искам да ме чуя и брат Илия Милан, ако наистина го е казал. Защото Антонио каза, брат Илия Милан каза, Бог не поставя никакви условия. Той се рява безусловно. Така ли? Защо тогава има болни хора? Така ли? И така ли се рява? Безусловно. Аз не вярвам, че го е казал. Но ако го е казал, това е лъжа. Това не е вярно. Бог поставя условия. Повярвай, ще спасиш ти и целият ти дом. Вярвам, не вярвам, Господ е задължен да ме спаси. Дали е задължен? Не е задължен. И затова има условия. И първото условие, хората го подценяват. Нали знаете, че се молим и за Ценка и Боримира? На всеко събрание. Обаче Ценка и Боримира, Ценка и Янко не могат да се гледат. Те са брат и сестра. И не мога да си простат. Нито един я прощава на сестра си, нито я му прощава на него. Аз му прощавам, но не искам да го видя. Бе, какво си му простила, като не искаш да го видиш? И не са само те. Не са само те, не си прощават. Брат на сестра, сестра на сестра, не мога да си простат. Ама не може, Господ поставя това условие. Ама той ми излъга, ама той ме... Ами нищо, че те излъга. Отиш той е, казвал съм и тук за моя дядо, е бил бакали и поставил брат си, отишъл за, дошъл тук в София за, нали,
за продукти, нали, за кара. И го оставил на бакалницата брат му, дедо Стоян. И сутринта моята баба гледа от вратата на бакалницата до портата на, на брат му, на, на дедо ми. Една ивичка такава, захар. Взема да и чувал захар, ама той е бил скъсан. И е текал и от... И се вижда. И тя го вика, като вижда, вика, гледай се, ела да видиш, вика, брат ти, кой е направил. Пътека. Тя да ми се усмихна и казал, е, па, захарта ще ядат децата на брат ми. Какво дига ви от тия? Децата на брат ми ще... А, какво трябваше да стане? Ти ли бе, аз ти тук да слагах доверие, ти си ми откранал тук един чувал захар. Да се изкарат и да не могат да се понасят. А ние не знаем колко вярващи са били те. Нали, православни и вярващи са ходили на църква. Ама благочестието е по-велико от тия упражнения, за които ние говорим. Защото хората са малко съзнаят. Ама това малко, като закон Божий, те са учени закон Божий. Аз имам на, на баща ми, на чичо ми, там имам такива мисли, че ти дадох на тебе или не съм ти дал. Закон Божий, едно. То е било, да не, 1900 и не знам кога е. Има препечатани сега нови. А, нови, да. Закон Божий. Но малко работи се учи. Но това, което са научили, са го знаели и са го прилагали на практика. На практика. Да бъдат в мир с братята, с родини, с еди какви си. Защото сега, съжалявам, но знам, има братя, които много постят. Застават в пост, ама пълен пост. Ни хлеб, ни вода, ни даде, ни нощи. Обаче не може да гледа брат си. Не може да гледа сестра си. Ема, просто нема да ти, нема Господ да ти преме това пост. Разберете го това. Защото е писано в Библията. Пророк Исаия казва, когато постиш, не показвай пръст на другия, не командвай другите, не надигай гласа, се смирявай. Не се крий от роднините си, не се крий от единокръвния си, не се крий, а се помири. Помири се с брат ти, с сестра ти, с майка ти, с баща ти и тогава застави на пост. А ще поста и Господ ще ми чуе. Ще чуе, ако не се смириш, няма да ти чуе. Само ще гладуваш, това не е пост, това е глад. Затова като постите, помирете се и вижте, има ли човек, който да мра. Ние винаги питаме, когато се молим за такива тежко болни от рак, от COVID, ето, с нощи се моли за една жена. Има ли човек, който да мразиш? Не, няма. Има ли човек, друга една жена, който да мразиш? Да, има. Проси ли? Ви не съм. Ами трябва да и, ако искаш да оживееш, трябва да и простиш. Но използвам случай, нали, да ви кажа, благодаря на Бога, Поли е много добре. Димитър също е много по-добре. Майки, която беше много зле, сега е много по-добре. Нали, благодариме на Бога. Бог чува молитвите на църквата. Продължаваме да се молим за тия хора. Но трябва да се изпълнат тия условия. Сега, един брат ми се обажда от Америка и казва, ей, законник, какъв е това мирен договор, бе? Нов закон ли? Моисей, малък закон ли беше на Моисей закона ти? Какъв закон си измислил там? Мирен договор, законник. Ти, вика, не знаеш и не познаваш колко е велика Божията любов. Бог ще спаси всички човеки. Аз само му отговорих. Брате, а ти явно не знаеш колко е жесток греха. И ако ти не оставиш греха, няма да видиш лицето на Бога. Това ли беше разбор? Той е брат си премина.
Тай Боже да е при Бога. Законник, какво има в този мирен договор? Да я признаваме грешки. Крадна ли? Краднах. Аз не съм краднала, обаче Бог лъжеш. Краднала си цветя. Нали казвал съм и това спреш. Една си страх. Аз не съм откраднала нищо. Краднала си цветя. Ау, верно. Минава по край градините на хората, като видя някакво хубаво цвете, откъсна си го и си го натопа. Вика ми, тая жена там го е садила, копала, поливала. Затова ли да ти седи това цвете в твоя пътъл? Ема цветя, това не е край. Кражба е. Кражба е. Друга си страна. Лъжеш. Крала си книги. Книги си крала. Святия Дух знае. Ау, забравила съм. Като студентка, вика, имаше една книжарница там срещу военния клуб, руска, и те бяха стотинки книгите. Новото, нали, агитация. И обикарам там, вика, сложи чантата една книга и всеко влизане там си взимах по една книга. И сега като отидахме с Димчо на тая майка и Симеонка, една тая пълна с книгата, не ги е купувала. Мисля, че тя ги е купувала. Работила е в печатница. Е, те са им давали там, може да са им давали. За какво ти е това? За какво ти е това? Една пълна стая с книги, в които Исус Христос го нема. А Свети Йоан Кръщатски казва, книга, в която не е писано нищо, и не се споменава името Бог за Бога, и не е споменат името на Бога, е безбожна книга. Колкото и добра да е, тя е без Бога. Тя е безбожна. Нали, има книги, които нали, поучителни, такива мъдрости на народите и така нататък, но в тия мъдрости на народите ще намерите подигравки с Бога, подигравки с Христос, подигравки. И тогава тая книга за нашия дом. Така, да се молиме за децата на България, за юношите на България, за мъжете и жените на България. Да ги опази Господ от дух на самоубийство. Сестра Пикия, некои я познават, както си седехме и си вечеряхме и изведнъж по край прозорците ли. Един мъж, пууууу, отгоре от 7-8 етаж ще се муми. Възрастен. Какво е, що е, вика, не знам. И са му намерили лесно. Отгоре се върли и мисли, че отива както един... Че ще изчезне. Аз, вика, не искам да бъда нито в рая, нито в пада, аз искам да ме няма. Нема да те няма, ще те има. Ще те има, Исус казва, и да искат да умрат, нема да могат. Не може. Добре, Панчо, кажи. Аз искам само още нещо да кажа. Бях дал една Библия на една моя роднина и така се случи, че сина й попадна в затвора. И де тая Библия, може би имал вяра и преди това, но я четеше от кора до кора. Той в момента още е в затвора, но е жив се, пак Бог го крепи. Даже в песента пишеше, дори пътя в затвора да върви, за вярата ти се хвани. А имам и един съсед, който е болен от детска мускулна дистрофия. Дадах на майка му мирния договор и Библията. И оня ден ми се обажда и ми казва, моля ти се, намери ми една Библия, моя племенник се ожени, да му подара Библията. Явно Библията е подействал. Аз им казах, от сърце се покаивайте, очиствайте се, при него е наследствена обремененост от страна на майката. Липсва един ензим, който поддържа мускула да е в нормално състояние. Той става като пихтия. Подобна е детска церебрална парализа и на мултиплена склероза, но се казва мускулна дистрофия и на количка. Ще почнем да се молиме за него, дай Боже да се изправи. Аз се моля за няколко души такива, които са на колички,
вярващи хора, които дай Боже да се изцерят. Благодаря на Бога, че ме изслушахте. Дай Боже да има някакъв резултат от тази трагедия. Ела напред. Добре дошъл. Аз съм брат Явор и живея в Питсбърг, Пенсилвания. Черквата се е молила за мен и за моето семейство, за което искам да ви благодаря лично. Сега имам тази възможност да съм измежду вас. И искам да прославя Бога, че безпрепятствено пътувахме, въпреки пандемиите, въпреки многото изисквания. Бог ни запази, доведе мен и цялото семейство безпрепятствено и затова искам да прославя и да благодаря на Бога. И слава на Бога, че имам възможност да съм тук присъствам, слушам събранията онлайн, обаче е друго, когато съм тук тялото. Благодарим на брат Иво, благодарение на Панчо, благодарение на Христо. Виждате ли? Пенсилвания, слушат и там. И затова ви моля, когато пееме да не се излагаме, там Америка ни слушат и ние един напред, друг назад. И Количев, нали, Бог да го прости, че го споменавам сега, пеете е грамотно. А тия хора, нали, има хора, които са завършили консерватории, нали, оперни, певци, певици, слушат ни, а ние пееме неграмотно. Затова ви моля, слушвайте се, слушвайте се, по-тихичко да пееме, не нужда да извикам. Даже казвам ви, има специално решение на Вселенски събор. Хора в църквата, хористите да пеят внимателно, да не издигат гласа си, да не се опитват да се представят, защото това е неугодно на Бог. А да пеят смирено, кротко, така че благодариме ти, брат Яворе, радваме се, ето, радваме се, че това, което ние правим тук и се молиме, ни слушат хората по целия свят. Слушат ни и се насърчават. И когато имат проблеми, обаждат се, молиме се, проблемите се решават и така. И за напред. Друг някой, кажи си страх. Обичате да обсъдите тази фраза за човек, който получава незаслужена пари, са пари на човек, който е лишен. Не можах точно да запомня, за да така е хубаво да го представите. Мене, когато някой получава незаслужена пари, това е пари на човек, който е лишен от тях. За парите от лотарията трябва такива места, които... Тези, които взимат пари, те да са се трудили, трябва да знаят, че някой друг се трудил, не ги е получил. Така не е... Ими да обясниш... Да се уточна. Не го е разбрала. А, не го е разбираш. Да. Не го е разбрала. Вие много ми формулирате, като... Сега... Владо има... Брат, който тича, Кирил, и играе хазарт. И какво правят тия специалисти там по хазарта? На такива като на Кирил им убират парите. Аз имах, Асен се казваше, работник. Като вземе заплатата право в бингото. В дома у нас дойде един палестинец. Нали, аз бех настроен против палестинци, защото воюват против Израел. Ама се оказа, че голяма част от палестинци са християни. И той е християнин. И изплака в коридора, влиза и изплака. Брат Петре, ожених се за българка. Две хубави дечица имаме. Взема ли заплатата право бингото? Взема ли аванса там, децата, прибираните и реват. Тия съдържатели на това бинго какво правят? Взимат парите на това, дето е работил един месец, взима ги, прибира ги и богате. А той знае ли, че за тия пари той човек е работил цял месец? И отивам при моя колега Асенчо,
Там се плаща данък лакомия. А? Данък лакомия. Да, данък лакомия. Данък лакомия. Отивам и той служил на леглото си едно корито. Викам, какво бе, вече че ми къщата. Ама не си дай парите на бингото, бе, вземи си стегни къщата, бе, сен. И той ми викаше, Пеца, Пеца, а ако се подкваси? А викам, нема да се подкваси. А пък тия на Неджибе, нали знаете, внуците, и те са такива. Но там, вижте дявола какво прави, един от тия внуци е спечелил. И е вземал пари там на бингото. И другите, като видеха, че той е вземал, айде там, парите на бингото. Работи цял месец и там. Така че тия, които взимат тия пари на тия работници, какво правят? Да се опомнат, че не са се трудили много за те. Не са се трудили. Предполага се, че тия, които не са спечелили от лотарията, са проклели тия пари и затова те са... Тъй да са ги проклели, то си върви проклетия се, нали? От лотария, от... Извинявах, да. Аз да благодаря на Бога. При две-три седмици се молихме за седмокласниците да се справят добре и... Днес излезаха резултатите, моя син влиза там, където той си беше решил, да. Стигат му за още много по-напредени. Благодаря за това нещо. А относно главата, която днес четохме, Първо Тимотей, четвърта глава, аз така съм си я насочил на Панчо главата, така си я наричам, защото той нон-стоп проповяда, че е сурово зеленчуци, плодове и зеленчуци. Така че нищо чудно за този сън, да е, ти спомена, че на Панчо да не се сърдиме, но може и да има някъде точка, защото там пише, че всъщност всеки, който благодари за храната си, тя се освещава. Тя се освещава. Това значи може да е свинско, може да е пилешко, може да е плодове, може да е зеленчуци. Значи на първо място е благодарението към храната. Може да си цял живот. Аз така го разбирам, може и да бъркам. Към Бога за храната. А, да, да. Към храната. А, не, той е благодарение на Бога за храната, да. Това имам предвид. Всъщност, когато Димитър Куличев, Бог да го прости, нали цял живот е бил вегетарианец. Да. Но не че с дълголетието му, според мен, че дълголетието не се дължи на вегетарианството, а на това, че той е благодарил на Бога за тази храна. Той може и има дълголетници, предполагам, че има и които ядат месо. Има благословение, нали? Да. Праведния умира в дълбока старост, сит на дви. Нали? 96 години не са малко, нали? Близо до 100. Но не е само яденето, а и правдата. Но упражнението във въздържание има значение за духа. А, да, има значение за духа. Но аз бех с него в Якоруда. Нали, ние се молихме на една дреха. Един човек умираше от рак на белия дроб. И казаха, че рака обхванал като майлонова торба, вика като чиния, такава супена чиния. И човек е много зле. И аз се молих, той помазва дрехата. Занесоха дрехата, жена му занесе дрехата в болницата, трябваше да го оперират, да му оперират белия дроб. Обаче на другия ден отложиха операцията. И като го прегледаха на другия ден, видяха, че по-голяма част от половината от раковите клетки са изчезнали и се е възстановил белия дроб. И те се очудиха, лекарите отложих операцията и след един месец го изписаха съвършено здрав. И тогава ние отидахме в Якоруда с него. Ето ги бесовските учения. И когато отиваме от тях, и отидахме в църквата, първо и тя жена му беше там, добре дошли, днес си на гости, отидахме там. И тази жена беше изготвила, помня, нали,
пържени кюфтета с салата там, на някаква салата. И колече почена една от кюфтето и аз го ръгнах така и викам, ти нали си вегетариан? А бе, айде сега, едно кюфте няма проблем, вика. Нали си молихме, Господ го освещава, няма страшно. Аз пак ще оставам вегетарианец, ама сега ще почна да ми питат, защо си вегетарианец, от колко време си вегетарианец, болен ли си да си вегетарианец и трябва да обяснявам. Аз ще изям едно кюфте, няма проблем. Мисълта ми беше, че ето той, въпреки че е бил вегетарианец, не се плаши да изяде едно кюфте и не счита, че е извършил кой знае какъв грях, като изял това кюфте. Та мисълта ми беше това, че човек може да е въздържател, но пък въздържанието от храни, от алкохол, от други съблазни, укрепва характера на човека. Прави го да бъде силен и да казва не. Не на това, не на това, не на това, не. Не. Та, продължавай. Защото това нещо, като че ли го прескочихме тук за храната. Има пости, нали, което е назначила Православната църква. Католици също си имат и на пости, които опитайте, защото евангелистите се присвиват. Аз съм чувал и пастири се подиграват, не, такива пости да не деме блашно, да не деме. Ама опитай го ти, айде изкарай 40 дена без да ядеш блашно, да видиме как се чувстваш. Опитай го и виж. А то е много лесно. Защото една от съблазните на съвременното общество е чревоугодничество. Много добре може да се наеде човек с едно стръкче лук, едно доматче, малко солчица, да се хапне с малко хлебец и може си стомаха и се чувства добре и се чувства добре. Моята мила баба, Бог да я прости, нейната любимото ядене беше лютика. Тя имаше такива сушени чушки, обече ги, на така припече ги, счука ги, смеша ги там лютика и една глава лук и си хапа, топа си, яде си 92 години и здрава права. Нали не си угаждаше да яде печени, агните печени и прасета, за да е здрава. Така че в това нещо хората, но всичко това, въпреки това казва апостола, е полезно за малко време. За 96 години на брат Димитър, за 100 години на друг, но не са малко 100 години, вместо да си отиде на 50, той ще отиде на 100 или на 96. Но има значение, макар че е за малко време, пак си има значение. Според мен неговата вярност към Бога го докара до 96. А освен това, пред Бога също ние, когато решим да постим, заради Бога го правим. Нали? Господи, помогни ми, но в този ден трябва да внимаваме. Ако се караме с хората, ако ги псуваме и ги кълнеме, тогава каква полза от такъв пост? Нема полза. Добре. Също да обобща, да. Дали правилно съм казал, поста е добре, е най-добре. След това, което е, защото има едно течение в младите, че видиш ли, има супер храни и така нататък, които те супер храни, ставаш супер човек. Това не е така. Да. Да, според мен, според разбиранията ми, де факто ти да и да ядеш, каквото и да ядеш, ти да благодариш на Бога, може да го ядеш с чиста съвест, аз така го разбирам. А поста е полезно и за душата, и за вечността, нали? Бъркам някой да ми поправи. Даже и за тялото. И за тялото. 240 дена са постните дни в година. 240, от 356. Но, когато един цел народ пости, знаете какво става с Ниневия. Нали? Един град, пост и молитва, три дни, ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощта и Бог помилва града. А беше го подготвил за унищожение. Искам да попитам, брат Петре,
Тебе като те натровиха с изотопи, дали имаше някакво предупреждение, някакъв сън, че това нещо ще се случи? Да, да ти кажа за мен. Сънувах сън, че идва една лаборантка в бели лекарка, в бели дрехи през нощта и казва: днес ще ви нахранят с изотопи. И сутринта ни закараха в биологическия факултет до Радио София. Там беше. Да правиме, да подменяме парното. Нали, и мен ме извикаха с един електрожерит. Нали, аз монтирам там радиаторите, вързам ги, той ги заварва, аз му държа, помагам му. И оправяме парното в едната, в другата, други колеги оправят и така нататък. И като влезнахме там в една лаборатория... Това е съня? Моля? Съня е това? Не, това е действително. Действително. Аз на съня беше само не ще ми нагнават си до топна. И една млада жена, лаборантка в бела престилка, като влезнахме в нейната лаборатория да слагаме радиатора, тя се разтрепера. Тя е така, започна да трепере. И казва, чуди се какво да ни каже и само това каза. Тук ние работим с изотопи. И излезна от врата. Тук ние работим с изотопи. А на тебе не ти штракна тогава? Ама аз помислих. Нали, че сетих си за съня. Обаче какво ще ни нахранят, как ще нахранят, не знам. На обед ни донесаха, нали, по една кола, ли беше един швед нещо, и сандвичи с маргарин и шунка, нарезана шунка или нещо такова, той род беше нещо нарезано. И на мен ми мина през главата. Изотопите може да са в тая храна. А вместо да му кажа на моя колега, бе, дай ни свърдеме, дай ни ме тук до това да ядеме нещо, като блокирани сме. И то така става. И не ще ви нахранат. И се наядахме двамата. И като се наядахме, се подухме. Нали, аз е краката ми, не мога да хода, това, което сега Панчо говори за него, за неговия крак, аз не можех да хода. Тук станах като тесто ми станаха. Нали, веднага аз се усетих, отидах в една болница, имаше към първа работническа болница, имаше един отдел отравяне с тежки метали. И отидах там и го помолих там, той е лекаря. Викам, много зле се чувствам, не мога да хода. Едва хода. Значи като ходех до спирката, не мога да стоя, седах на бордюра там, да чакам рейс. И човека ми каза, не знам как се казва това, нали, се казва първо, трябва да кажеш какво те боли и той, нали... Епикриза. Анамнеза. Анамнеза, да. Пише анамнеза, това. И накара, подпиши си тук, аз се подписам и той каза. За цяла България имаме 8 легла. Те 8 легла са за отравяне от олово, мед, цинк, калай, от тежки метали. И аз там попаднах, нали, в две стаи по 4 легла. И имаше хора, които имаше от медните мини в Варна, ali, там има някакви медни мини. И той ми каза, че... Край Бургас има една такава. Едни беха отровени с мед, други с лови, други не знам какво. Мен ме изследват.
в лабораторията взимат ми кръв и казват, абе, в теб има и такива метали, и инакви, и не метали, и всеки метали, обаче не ми давате пикли за какви ми са, каква ми е отравянето. И тогава сънувах, дядо Антони беше, епископ Антони беше в Александър Невски, да. Че ми идва на свижда и вика, веднага изчезли от тук, защото ще те ликвидират. Напусни веднага тая болен. Минава визитация с студенти, медици. И казва, той е отровен олово, той е отровен цинк, той е с мед. Той е, а пък за той, за мен още не може да открием отровата. Те може да не могат, нали? Тя да е нагласена така, че да не може. Не може да я открием. Но аз си знаех, че ето ги изотопите, нахраниха ни с изотопи. И идва лекуващата лекарка и ми казва, ами не може да открием отровата, ще ви изпишеме. Не може да открием отровата и аз казвам, ами тогава ми изписвайте. А тя така се стресна, а как ще живеете? Еми викам, нали, не съм отровен, ще живея някакви си. Бог ще промисли как да живея. И тя ме изписа наистина, обаче 10 лекари са се разписали на епикризата. Всички параклинични изследвания в нормални стойности, здрав и трудоспособен. Това е заключението на епикриза. Обаче, психиатър ли беше, психолог ли, не знам това психиатъра, ми извика там и казва, карат ме да се разпиша по тази епикриза, но аз няма да се разпиша, защото миналия месец докарах един също като теб. Явно те си имат обичаи да ги троват един по един. Кой знае, що народ са изтровили тия лицети? И аз се разписах и той падна, вика пред вратата на кабинета ми и умре този човек. И вече няма да се разписвам на такива здрав и трудоспособен. А нали ви казвам, беха ми оттекли ръцете, беха като тесто. И той ми пана ръката, а там още един лекар. Натисна ми тук палеца, е така. И то остана беле. И то си остана така. Където натисне, то си стои така. Нали, където го натисне. И аз полека оттам изписа къма. И като слизам по стълбите на болницата, насреща един голем, толкова голем плакат. За нас най-важно е здравето и трудоспособността на населението. Георги Димитров. Това ми мина, викам. Е, да, ама как да ви вярваме, като думите ви са далеч от делата. И полека прибрах се, не се прибрах, отидах направо в поликлиниката. И казвам, много съм зле, едва кола, не съм закусил, може ли да ми вземете кръв? И тогава, като ми взимаха кръв, кръвта ми се засирваше в епроветката. Това се ужасиха там лаборантите. Кръвта ми беше черна, черна и тя се засирва. И сутрита доктор Филипова се казваше, тя заместваше, мисля, че Богданова се казваше от районната. Звъни се към 8 часа. Кой е Петър Лелев, аз съм Петър. Веднага трябва да постъпите болни. Изследванията ми са ужасни. А 10 души лекари са се разписали, лекари са се клели. На каква беше там? Хипократова клетва, че ще говорят истината и ще ликуват хората. Всички параклинични ми следи. Аз си дадох епикриз за тя, прочете, не каза нито една дума. Е така, дигна раменете си, окохори се, завъртя се и извърта се и си отиде. И след няколко дни аз научавам.
Моя колега оксиженіста са го пратили на следващия ден в Варна и беше Бургас командировка и е починал в хотела. Нахранили са ни горко им на тия, дето са ни нахранили. Но ето, аз се молих тогава така, Господи, аз вярвам, че тия изотопи са жестоки убийци, че това лекарство, че тази отрова, която се измисли срещу мене, е много жестока, но ти можеш да ме изцериш, защото си казал, ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им повреди. А пък пророк Илия, Енох, апостол Петър, минаха през космическото пространство, беха облъчени, обаче им нямаше нищо. Нали? Можеш да ме изцериш. И лека по лека започнах Господ да ми говори, пи това, пи онова, яш това, прави това, излизай на разходка. Но трябва да ви кажа, че нали, беше ми казано, пи дестилирана вода. Пи дестилирана вода. И то така се оказа пък, че моята съседка, лаборантка, тя беше вярваща, дойде с една добратата, почна да плаче. Викам, кажи ми, какво плачеш? Кой е станало бе? Не е умрел някой. Как да ти кажа, как да ти кажа? Абе, как да ми кажеш? Е така, кажи му, какво има? Еми, бехме на молитва дома у нас и на една сестра се каза, идете, кажете на Петър Велев, че ако не ми пусне работа, ще умре. Отровен е, ще умре. И викам, добре, знам. Напуснах работа, но не умрях. Ето ме, не е това. И какво става? С този професор в биологическия факултет, който беше там. Пътувам с тройката, той се качва на спирката при операта. Виждаме, аз съм в колотната. Е така каза, упори се, обърна се, скочи от трамвая и побегна по тротоара. И аз по него. Професоре, професоре, не ти е чиста съвестта. Къде бегаш? Другаря, полковник Владимиров. Качвам се на двойката, пътувам и на площад Гарибал. Владимиров се качва, цивилен, разбира се, от първата спирка. Това врата, аз съм до втората врата. И като го видях, се качи, той се обърна, нали, към мен и аз си, Владимиро, ела тук да се видим. И той обратно побегна и бега по-нагоре, не знам коя е тая улица, там е на тоя на... Подкрепа ли какво бе? Да, да, да. Нагоре по улица, чакай бе, Владимиро, бе, не бой се бе, нема, аз не съм толкова страшен. Бе. Защо бягат тия хора? Пише защо? Защото нечестивите бягат, когато никой не ги гони. Ето, никой не ги гони. Ама техната съвест е гузна. Техната съвест за моя колега електросенист, Господ, че ми иска кръвта му. Те какво си въобразяваш? Или за други, дето са ги изтровили. И кой знае колко народ са ликвидирали по този начин. Здрав и трудоспособен. Затова има лекари и лекари, но тия лекари трябва да се покаят. Дето са излъгали, че съм здрав и трудоспособен. И са се разписали там. Съучастници са. Аз съм оцелел, но други хора са си заминали. И те са мъченици, тия дето си заминали. А защо? Каква е задача? И после имаше едно предаване, в което казаха, че един осъден на смърт са го отровили с двойна доза, но дозата не е подействала. Какво означава това? Че той е осъден на смърт,
е бил невинен и Господ го е защитил. Как е възможно? Бой надолу са го тролли и той, нали? И така, стават тия работи, Господ да ни опази. Минал съм през... Мислех си, че си отивам. Аз си мислех, че си отивам. Но ми се каза, сега до вечера застени цяла нощна молитва. От 12 сутринта до 6. На колене. И аз застанах на молитва и си казвам, сигурно сега тая нощ ще умра. И утре ще ставам и като дойде, отвори. Али хола ще види, че аз съм умрел на колене. Ще каже, е, брат ми се е молен и както се е молил, така се е преминал. Обаче започнах да се моля, но се изморих половин час, примерно, или повече, за това е доволен, за хората се молят за себе си и за други. И се изморих. И така, нали имам такова ъгло и две легла и се подпрех така на едната ръка, моля се, после се подпрех на другата ръка и изведнъж блесна една такава сребриста светлина и тук от дясната ми страна виждам един ангел, който е коленичил, е така ръка, ръцете и тялото му е така и краката така, нали, вертикално. И разбрах кой иска да ми каже. Така повече си измориш. А така, ако се молиш, повече ще издържиш. Нали? Вертикално. Но тогава усетих пък това, което пише за Исус. Ангел от Господа го подкрепяш. Когато светна тази светлина и върху мен е дойде тази светлина и това, което ми показва ангела, в мен дойде живот. И аз почнах да се моля. И молих се и се минах даже след 6 часа. И точно около 6 часа чух, да има една такава песен. Приближаваш до царя, искай най-добри неща. И аз се спрех. И Господи, какво да искам? Ако искам мъдрост, повече от Соломон не може да бъда по-мъдър, защото нали, Бог каза, че няма да има по-мъдър човек от него, няма да са по-мъдър от Соломон. Ама Исус каза, че в Евангелието има повече от Соломон. Какво да искам, Господи? И накрая казах, сетих се, Господи. Искам ти да си в мен и аз в теб. Това ми е достатъчно. Амин. Ти да си с мен и аз да бъда с теб. Малко ли? Това ми е достатъчно. И започнах, леко по леко започнах да се възстановявам. Няма да умреш, ако ти кажа да стави на молитва 3 часа, стой на молитва. Как съм издържал през тия 6 часа, не знам. Но имах 4-5 видения, аз съм ги записал, сега съм ги забрал. Различни видения през това време, докато аз се молих. Затова е възможно, а ние се молим по 5 минути и изморих се го. Изморих се. Как се казваш този пастир на Кипър там? Брат Румен. А Петре, искаш ли? Тая нощ, цяла нощ, може би аз съм им го разказал това, не помна. Младежите, нали, аз и младежите, да се молим цяла нощ от 9 часа до сутринта. Към искам. Събраха се младежите, наредиха си там и той се нареди, почнахме да се молим. По едно време мина, молихме се около 20-30 минути и те налягаха. Налягаха по земята, проснаха се и някои заспаха. Викам, Румене, така ли ще се молим? Така и баба знае да се моли, да легне и да спи и да мисли, че се моли. На колене. А той издържа, може би, около един час и той вика предава. И после събрали тук за
Ние си мислехме, че това да се моли цяла нощ било лесна работа, ама се оказа, вика, че първо младежите изпокапаха, те са по-така напористи. Добре, ще се моли цяла нощ. Нали има такива всенощни бдения, дето се молят по цели нощи. Бог да ги благослови. Нали, миличките за това, че там в Никозия гърците са им дали, не гърците, кипърци са им дали един голем салон, едно голямо помещение. Отгоре има стаи, където да се събират българи, турци и роми, се събират в една църква и не се делат, и не се карат, и не се бият. А се почитат и се уважават. Но, после научих след 2 години, че българите са напуснали тая църква и са отишли в руската евангелска църква. Българите са се прецелили при братушките, а пък тия турците, те са образували пък турска евангелска църква. Но слава на Бога, там се молихме за една жена, която искаше да се самоубие. А тя искала да се самоубие, аз не знаех за какво става дума. Турска евангелска църква. Отидахме там, представят ни една слабичка жена, молих се Господа и цели, гоних дух на самоубийство. И то ми след една година ходи и каза, она жена, за която си се молил, е била болна от рак и тя е правила опити да се убие, защото е била болна от рак, но сега е жива и здрава, и изцелена е, Господ е изцелил. Така че Господ не прави разлика. Ето туркине, Бог е изцелил. Така че това мога да кажа, не бойте се, ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им навреди. А пък ако ни навреди, ни гръмнат. Лазар, Бог да го благослови. Абе, абе, стига, бе, типа. Отсреща един снайперист, вика, като се премени, ще те удари право в челото. Викам, няма да може да му удари. Защо? Защото ангела ще му удари ръката и ще му мърне, викам, снайпера и ще удари това, дето е над мене. Когато Господ иска да защити некои, защищава. Нали, оня ден отворихме там, брати и сестри, пак ви моляме, огледайте си библиотеката. Отиваме в един брат с Димчо, отваря той и почва другара Лени. Другара Лени, 18-та година, са стреляли по него и куршумите са пробили колата, даже двете стени на колата, но него не са го докоснали. Значи Господ си го пази с другара Лени. Хитлер му правят също засади, правят по засади, стрелят по него, но не могат да го уцелят. Само че едните ги пази Господ, а другите ги пази друг. Нали? Добре, молим се. Господи, много се улекваме на истина, тебе си се наближава. Благодарим ти за това, че сме живи и здрави. Благодарим ти, че намеренията на враговете ни не са се сбъднали, защото има едно чудесно обещание, в което ти ни предупреждаваш, че ако вярваме, Отче Свети и праведни, в Твоя единороден Син и приемем Неговото приятелство, Ти ще ни помагаш и ще направиш. Така че да бъдеш приятел на нашите приятели и да бъдеш враг на нашите врагове. Слава да бъде на името Ти, ние повиждаме това в живота ни. Че си враг на нашите врагове и те не могат и не успяват. Но ако пък успеят, си ни предупредил, ако некой успее да ви убие, не бойте се от него, защото може да убие телото, но на душата нищо не може да стори.
а тялото ни ще остане на тая земя. А важно е къде ще отидат душите. Ние съжаляваме за взетия на брат Панчо, че си затворил вратата. Сам си затворил вратата за Небесното царство. Ние те молиме, родините му, да ги утешиш. Ние те молиме за нашите сънародници, Господи, това, което четем и чуваме във Варна, от Аспарухвия мост, всяка година се хвърлят повече от 200 души. Моля те за тия младежи, Господи, мамри той е темот на самоубийство, който бил не изварна. Смамри го и заповядай му, Господи, да отиде там, където ти ще му определиш място, а тия младежи да се опомнят, да се свестят. Господи, разбързвай насилваните от дявола и царявай ония, които викат към тебе. Молим ти сега, души святи, посети ни, дойди, слез върху това малко събрание и изпълни ни със силата си от тебето на главите ни, до петите и пръстите на краката и ръцете ни и твоята сила да премине през телата ни и да бъде унищожено всяко враже присъствие, всяка тъмнина, всеки мрак. Да бъдем изцелени от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Те молим и изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай очи, изцелявай уши. Алилуя. Изцелявай гърла, изцелявай бели зъбове. Изцелявай жлъчки, изцелявай панкреаси. Изцелявай черни дробове. Изцелявай кости, изцелявай стави. Амин. Изцелявай Господи и премахвай кокс артрози и царявай гастрити, колити, молимите и царявай жили, стави, мускули, кожи, кожни заболявания и царявай простати, и царявай бъбрити, и царявай генитали. Господи, и царявай Твоя народ, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме. Ето, тук имаме, Господи, около 200 души, които са записани и много пъти сме ги предлагали да бъдат развързани, освободени и целени. Ние те молиме за тия хора, допусти ги, благослови ги, изцели ги. Господи, съвършено и целени, напълните удах. Молиме те за Виолета Стоянова. Съвършено изцеление, изцели панкреаса и изцели цялото и тяло. Мария Иванова от Елифери, пълно изцеление, Елена от Плодин, пълно изцеление. Да, Господи. Мария от Кокорево, Ямбулско, изцели и генеталите и от рак. Изцели сестрата Минушка, Господи, унищожи всяка туморна клетка в главата й. Молиме те за Мирослав и цели костите и ставите му. Мило за Калинка, Господи. Благодариме ти, че костния мозък започва да произвежда отново кръв. Алелуя. Слава да бъде на името на това е чудо в нейния живот. Моля те за майка и сладка, Господи, и цели я, освободи я от демона на рака. Молиме ти за кръв. В Чехия. Опериране онкологично, изцели го, благослови го, помилвай го. Амин. Молиме те за Димитър, рак на дебелото черво на хемодиализа, Господи, изцели го и върни го в живота. Мило за Фиданка, оперирана, изцели и помилвай я. Молиме те сега за сестра Павлина, Поли, от COVID, благодариме ти, че е много по-добре. Молиме ти, Господи, за Димитър, благодариме ти, че е много по-добре. Молиме ти за сестра Пенка, благодариме ти, че е много по-добре. Молиме ти за Мария и Атанас от COVID. Молиме ти за Олена, рак на дебелото черво, лекува се в Турция. Да, Господи. Милост за Мария от Велико Търново. Дигни го от парализата,
Дигни Петър Чакаров от леглото. Да, Господи. Милост за Йордан и цари краката му. Милост за Цветанка и цари кръста й, дясната ръка. Милост за Гергана и цари колената й. Милост за Димчо, Господи, освободи го съвършено. И цари краката му. Премахни болките в десния крак. Милост за Краси. Милост за сестра Нора. Възстанови, освободи и цария. Има някакъв един проблем. Моля те, този проблем да бъде премахнат. Ти го знаеш, тя го знае. Ние не го знаем, но ти го знаеш, Господи. Защото си везде съш и все могаш. Освободи от този проблем. Молиме те за Димитрина, Димитринка и за Любослав. Господи, той е прав. Внук на мой първи братовчет завършва средно образование с пълно отличие, но се събира с лоши приятели и сега се намира в лошо състояние. Господи, спаси го, освободи го и цари го, привлечи го към себе си, спаси душата му и цари тялото му. И царих ръката на брат Минко от Троян. Молиме те за Васил, Мария и Янко от Правен. Молиме те за Северина, Георги и Калуян от Пазарджи. Господи, не допусни да бъде оперирана Северина, но моля те да я благословиш с още едно детенце. Ето те искат да имат още деца. Благослови ги. Благослови Кристина и Розалия. Развържи Кристина от този пяс, който я измъчва. Развържи Десислава също от този пяс, който е измъкнал от Червен бряг. Молиме ти за Милчо, благодариме ти, Господи, този човек е развързан и освободен от демон на хомосексуализъм, но сега е нападнат от паник атака. Милост за брат Пантилей и цеври гръбначния стълб, Господи, и славите му. Амин. И цари прешлените дисковете да може да ходи, да молете и за Сине му Христов. Господи, аз съм него. Кръстник и те моля, Господи. Отричал съм го от Сатана и съединявал съм го с Христа. В Александър Невски го кръстиха. Моли ми те, Господи, и сега го отричам от Сатана и те моля, съедини го с Христа. Освободи го от лошите приятели, Господи, и събери го с добри приятели. Моли ми те за Павел от Ископатия и сестра му Теодора. Моли ми те за нас, Господи, се слава в Нюнкен. Моли ми те за Антонио, Елия, Теодор и Лили. Господи, освободи ги от този страх от пандемията, страх ги е да дойдат на църква. Моля те за Лиляна от Бюлин, Мозичен, Кръвоисти, милост за Георги и цари го съвършено, Господи, лявата му ръка съвършено да работи. Пълна победа и пълно и царени с Господи Кръвоисти. Благословите Менушка и цари Петя, благослови Ралица и Павел, децата им. Молиме те и за Анастасия, 2 годишно и 3 месеца детенце на Гергана и на Миколай. Лекарите искаха това дете да бъде премахнато, но бащата беше заявил, не пипайте детето. И то се роди живо и здраво, но сега се е обринало, неква шарка и цари го. Благослови и цари 50-годишната Красимира след заболяването и от рак. Молиме те за Сашо и съпругата му от Горна Раховица. Молиме те за Райна и Краси, Лиляна. Молиме те за Мария и Александър Георгиеви за съвършено и царени и покаяни. За Мартин, за нова работа за и царени, за задумяване. Молиме те за Катя, Вецислав, Игор, Антон, Красимир, за спасение и покаяние. Молиме те за Васил, Мария, за Огнян, Петър и Люба, за покаяние. За Васил и Мария, за утешение след
като премина майка им Калинка, молиме те за Петко, Волко, Снежана, Йонита от Англия, молиме те за Ивана и Кирил, благодариме ти за разрешаването на материалните проблеми на бизнеса на сестра Ивана. Молиме ти за Недялко, благодариме ти си го освободил от тоя дясно. Сега те молиме за защита. Молиме ти за Николай и семейството му в Сингапур, за съпругата му Диана, за децата му Моника, Христо и Ирина. Молиме ти за Николай, Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Молиме ти за Валери, Юра, тримата им синове и внука им и снаха им в Германия. Молиме ти за Хавина, родители и прародители в Лондон. Молиме ти за Йордан в Швеция, за Георги в Финландия, за Димитър, Станка и Кирил в Чикаго. Молиме ти за Методи и семейството му САЩ. Молиме ти за Мариана, незрящата, и Теодора, незрящата. Господи, отвори очите на тия момичета, да видят светлината и да се прослави Твоето име. Милост за Ивайло, брат Ивайло, между нас и съпругата и дъщеря им. Разреши проблемите им и чуй молитвите им. Имат, Господи, една нужда, която предлагат пред Теб, отговори им. Според Твоята блага милост, молиме те за Юлиан от Благоевград, за Петка Рачева от Добрич, за дъщеря и за внучките й, за Крисимира от Люлин, депресия. Молиме те и Церия и помилвая, Господи на силите, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, молиме Те, Господи, за Емилия, Георги, Йоана, Памена, Спирос, Маркус, Нико, Румен, Таня, Давид, Алексис от Сипа, благослови ги, помилвай ги, пази ги, Господи, да опазят вярата до край. Молиме те и за брат Илия от Япол, молиме те за Мариана, Георги, Димитър, Стефан, Степка, Юдарай, също от Кипър. Моля ти за това детенце Юдарай, той сигурно вече е младеж. Господи, помилвай го, съвършено го и цели и освободи. Молиме ти за Цолю и Маргарита от Кирипорово и техния син Светлио. Молиме ти за Богина и цели Александра и освободи от атаките на противника и цели баща Александър и сестра и Богинка. Молиме ти за доктор Владимир Христов и Вероника и Веселин, семейството му. Молиме ти за Димитър Горовче, за Ефросина и Стефана, за Димитра, Стойна, Димитринка и Любослав. Милост за това момче, Господи, помилвай го. Молиме ти за Виктор и Надка. Молиме ти за Надка, Георги, Надежда и Рая. Молиме ти за Стефка, Стоян, Виолета, Съпка, Стоян и Виолета, Георги, Пламени, семействата им, Галина, дъщерите им, Зети Тодор и внуците им. Молиме те за Ева, молиме те за Теменушка, Доми чедата им, за брат Иван и семейството му, за Божидар и родствениците, Маргарита и сестра Ани. Молиме те за Евгений, Елка, Тинка, Искра Тонева, София, Нина Парушева, Ради, Парболета, Димитър, Верка, Симеон, Спаска Панчева за Ицарени, Латин и Весела, Радка, Кихия, Симеон, Димитър, Мирослав, Мартин, Надежда, Петър, Милка, Надеждени, Георги, помилвай ги и благослови ги, Цонка и Иво. Господи, благослови и брата на Цонка Иван, който е повярвал и е разбрал, че се заблуждава с тая Ванга и тоя лъжи учител. Молиме ти за Султана, за Димитър, за Радослав и Невена, за Сашо, Ани и Алекс в САЩ.
за Боби Мария Веско в Австрия, за Иван Домча, да, и внуци, за Емил Домча, да, и внуци, за Георги Брешков, Борис и Димитър, за Станка, Валя, Станко, брат Станко и Валя от Дупница и църквата в Дупница. Молиме ти за Густаво, за Лорде Мария, Андрес, Мириам, Андрес и Иве в Мексико. Молиме ти за Тодор, Маринка и Емануил и родственици, за Ценка, Мартина, Ивайло, Стефан, за здраве и церени и спасени. Християн от Благоевград, Валентина, Левтора, за покаяни и спасени на християн. За Виктор и Станка, за Гинка, Димитър, Божидар и съпругата му, за Татьяна, Стоян и Даниел, за Мария, Здравко, Радослав, молиме ти за Зарко, Господи, благослови го, нещо е закъсал в Швейцария, не знаем причината, освободи го да се прибере вкъщи. Молиме ти за Георги, Вергиния, Лиляна, Валентин, Мария и Андрес. Имайте търпение сега, говорихме за... Молиме ти за Таня Ленхор от Швейцария. С това страхотно заболяване, Господи, благодарим ти за подобрението, лекарите вдигат ръце. Молиме ти за Нина Вутова, чуй молитвите й. Молиме ти за Ради Василев и Иванка от Гърция. Молиме ти за Ивана, Мария, Лили, Надя от Пещера. Молиме ти за Явор, Лазаров, семейството му и роднините му от САЩ. Молиме ти за Петър и Елмира, за Ваня, Румен и Ростислав. Помилвай ги, благослови ги и опази ги. Молиме ти за Антоанет, Васил, Ценка, Иво, Цветелина и дъщерите й. Молиме ти за Мария Штурм и семейството й в Германия. Молиме ти за Явор, Радка, Красимира. Доротея. И Доротея. Доротея. И Явор. И Доротея. Молиме ти за Русица Ганева, молиме ти за Цветанка и Валентина, за Георги и Христина. Молиме ти, Господи, страх Христина на брат Георги, майка му, чухме, че не е добре нещо и цели и помилва я. За Руса, децата и внуците, за Бойка и целение и защита след операция. Молиме ти за брат Колео, за съпругата му Пети и петте му синове. Молиме ти за Хилда от Израел и брати, цели брати, молиме ти за Нина, Хари, Иван, Кирил и родствениците им. Молиме ти за Веселин, Валя и от Веселин и Валя от Хюстън, Тексас, САЩ. Молиме ти за Николай, Давид, Яков, Мартин, Цветелина, Ели, Бойка за задумяване. Молиме ти за брат Тодор Патриков, за дъщеря му в Испания. Молиме ти за брат Тодор, за здраве, спасение и целение. И узаконяване на брака му. Молиме ти за сестра ми Ана, за здраве и спасение. Молиме ти за Христо, брат Христо, чедата му, за брат Панчо и родствениците му. Благодаря ти, Господи. За Ценка Боремира и синовете й, за Янко, Катя, Чадал и внуци, за Кирил, Елена, Владимир и другия Кирил, за Русица, Йонка и Ангел, за Русица и Наташа, Райна, деца и внуци. Господи, смири се над Даниел, Таня и Иван, смири се над Рай, на Сашка, които са в Канада, наши сестри. Смири се над Иван и Хана, над Иван от Мрамор, на Радостина и от Доброславци и Синай, за сестра Емилия и семейството им, за Здравка от Божурище, за Любомила, за Васка,
Имела, Сарка, Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел, Кристин, Мариола, Димитър, Иван, синове и внуци на Мариола. Молим за Костът Дамбуев в семейството му в Германия, за Кръстио в Хисара, за Цветан Павлов, освободи го от немощен дух, за Кром Вирчев и цели го след операция на простатата, и цели Цветанка, Румяна, Боряна в САЩ, Боряна в Благоевград, в Ботевград, за Ценка, Емил и Михаил, за Лазар, Душка, Маргарита и Теодора, за Димитър Ярчев, за Димитър Иванов, за Калин, Дарина и Мина, за Добринка, син, снаха и внуци, Томислав, Теодор, Самуил и Добринка, за Димитър, за брат Димитър и Естер, или Естир, дъщеря й. И за всички други наши брати и сестри, които са ни помолили да ги имаме в молитва, Господи, помени ги в Твоето небесно царство и заповядай на Твоите ангели да помогнат на помощ на всеки един от нас, на родините ни, на близките ни, на приятелите ни, изпълни молитвите, желанията на сърцата им, да благоуспяват в това, което работят и което вършат. Смили се над целия, над нашия народ. Господ, виждаш каква бъркотия в България. Ние те молиме, Господи, да подариш спасително покаяние. Амин. Алелуя. За българския народ. Амин. Да разбере, че първо трябва да търси небесното царство, и другото ще му се прибави. Благослови ни, Господи, помилвай ни, благослови пастирите, проповедниците. Страхуваме се за тия проповедници, които избачават писанията и ти предупреждаваш, че са погинали. Молиме ти за църквите, очисти църквите, Господи, от лъжебрати, лъжехристи, от лъжливи учения. И пагубни ереси, молиме те за свещеници, за митрополити, за патриарха на България, укрепи здравето и силите му. Молиме те и за бъдещото правителство на България, да не бъде за проклятие, но да бъде за благословение на България. Вразуми нашия народ да се опомни, да се свести и да се обърне към Тебе, защото ние изповядваме на това място и желаеме Ти, Господи Исусе Христе, да бъдеш наш премиер, наш президент, наш цар и господар на живота ни. Слава да бъде на името Ти! Милост, Господи, помогни Твоя народ, заблуден народ, да се опомни, да се свести и да разбере, че благословението идва не от човеци, не от партии и организации, а идва от Тебе, директно от небето пристига Твоето благословение или Твоя гняв. Да не бъде Твоя гняв върху нас. Да не бъде, Господи, упази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от торнада, от други бедствия. Опази ни, Господи, и от пандемии, от чуми, от други заболявания. Смили се над България. Давай на време дъжд, давай на време слънце. Господи, благодарим Ти за това слънце, защото даваш възможност да се ужъмат житата, да се прибере житото в житниците. Молим и Ти, тия, които работят по нивите в този пек, пази ги и давай здрави сили. Благодарим и Ти за плодовете, които са се изродили в България. Опази реколтата на всички, които се трудят на полето. Благослови уния, които пътуват по море, по въздух, да се приберат живи и здрави по домовете си или да
пристигнат на место на значението си живи и здрави, които пътуват по шосетата, Господи пази ни от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, пази ни от битови трудови злополуки, настинки, заболявания, препъвания, падания, наранявания, заразявания от вируси и други болести. Молим те, Господи, за съвършено изцеление на всеки един от нас. Господи, помилвай ни. Молим те, благослови братите и сестрите, които са на работните места. Пази ги от антихристите. Господи, молим те отново за брат Димчо. Пази го в тая работа. Ти знаеш, че се надигат срещу него антихристи. Моля те да го защитиш. Моля те да бъдеш приятел на приятелите му и враг на враговете. Моля те да го защитиш и да го опазиш. Молим те, помилвай ни, благослови ни и сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е любил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежде в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина на светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Духа Света Го и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръснат третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света Го, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме на разум с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Което забравих да ви кажа е, че този човек, който си премина, е чел мирния договор, явно не го е приел. Дъщеря ми го прие обаче. Така, за Гергана. Значи виждам светлина в коленете и подобно на лед осветлението. И в двете колена. За Северина. Значи виждам едно малко детенце, което е надигнало ръце и някой го държи, може да е самата тя, само ръката виждам как е фанало детенцето, то надигнало ръце и се смее така. Ай Боже!
За Антонио Елия, Антонио Елия, Лили и Теодор. Значи виждам влакче на ужасите. Знаете какво е влакчето на ужасите? То се върти по едни линии, нагоре-надолу, с главата надолу-нагоре. Не знам. Може би това е страха от COVID. Миналия вторник сутрин, когато се събудих и ми каза Господ да плача за тия погиващите, така по време на седмицата, аз и в събота казах, имаше няколко видения. Едното беше пълзяща змия, другото беше много силен горящ огън, третото беше мътна река, в която хора се влачат по течението. Четвъртото видение беше паднал човек в яма, петото видение беше паднал човек в яма и един друг се мъчеше с много тънко въже да го измъкне. Правете си изводи. И ще кажа още нещо. Когато аз не можех да постя, това съм го казвал, и Бог ме научи да постя, като ме изцери от цириите. Но от тогава аз разбрах силата на поста и Бог от тогава ме води как да действам. Защото благодарение на всичко това, което Бог ме води, аз съм в това състояние. Благодаря изобилно на Бога. Макар тъгата, която се случи, макар всичко останало, аз съм жив. И нощеска отново Бог ми каза от 12 часа, моли се. И такова присъствие имаше. Значи целия бях настръхнал в продължение на минути, часове. И се молих. И силата беше ураган, буквално. 2 часа не можах да спра. Просто Бог иска да се моли. Молете се и вие в тишината, в спокойствието. Бог дава огромна сила. Можех и да извикам, ама се намирам в блок и ще ме помислят за луд. Не се будиш. Така че, но се молете. Бог да ви благослови. Друг, има ли нещо? Хилда от Израел, Хилда мисля, че е от Израел. Така един черен герой, Дарт Вейдър, имал известен. Аз сега си мисля да не видя да гледа много филми с черни герои. А за кой това? Хилда. А, Хилда е... Ти ги изброяваш и точно това за Хилда, така го видях, то черния герой. Но с това ти не е филма, ба. Ама така е, тя вярва. Дали... Ходи в евангелска църква, мола се в Израел и платила на някакъв шаман от Мексико да дойде да лекува брат. Но викам, не можете, това са два съвсем. Извикал е брат Илия Миланов, преживял една седмица от тях. Също да се моли, обаче няма никакъв резултат. Аз не знам, тя разчита на човек. И това е. Плащам ти, брат Петре, заповядай една седмица, ако щеш един месец, стой тук в Израел. Не имам работа в Израел да стоя там. Аз се моля за човек, ето го, той е дявол, нали? За него, за семейството му, той е некъде там. По телефона се моля. По телефона се моля, ви да оздравя. Там тази петия прещан от Сан Франциско. По телефона се молихме, чупен прещан, Бог е изцели. Нема нужда да ходя сега в Израел. Така че това е верно. Той, нека къде го, от Мексико ще го докара, нека в шаман там да го изцели. Няма да стане. И когато се върнеше да Господ да прати ангели, да. За нас, за домовете ни, за близките. Пясъчна вълна, откъде дойде това? Пясък, обаче пясъка е във вид на вълна. Като... Много говорим. Говорим излишни приказки и ангелите не могат да работят. Добре, друг някой има, ако няма. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Богоста, общение при ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни.
Амин. За църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Във всички градове, села и паланки на България. Амин. И в целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.